Е, приятели, слава на Бога, че не е събрал пак. Добре дошли и добре заварили, както казват ангелите. И едното е вярно, и другото. Ами, времето е с нас и ние сме с времето. Левски го е казал, времето е у нас. И ние сме във времето. Така че времето е чудесно нещо винаги. И е винаги подходящо за духовни изяви. Някой път, разбира се, не може да се работи отвън, но това не значи, че времето не е хубаво. Така. Всичко трябва да се започва с благословия, в това съм се убедил. Сега ще ви кажа, най-кратката благословие е Господи, благодаря ти. Първо. Второ. Господи, благодаря ти, твоята воля да бъде. Трето. Господи, благодаря ти, твоята воля да бъде. Благодаря ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля, слава Тебе! Амин, аум, аумен. Много години си спомням, като бях религиозен, но не бях духовен, казвах, Господи, благодаря ти, без да знам защо. Ако наистина човек си постави за задача да казва сутрин и вечер, като си отвори очите сутрин, Господи, благодаря ти, само толкова, и вечер, Господи, благодаря ти, 1000 дни. След това ще види изумителния ефект на онова, което го е казал, защото няма начин небето да не ти даде бонус заради това, че си толкова постоянен, толкова верен, толкова търпелив в нещо. Макар погледнато, то няма да ти натежи. 2 думи сутрин и 2 думи вечер. Вие да не мислите, аз съм го казвал неведнъж, кой знае каква е моята молитва? Да, едно време се молих по 4-5 часа, непрекъснато си говоря. Знам, че ме чуват, ама нямах обратна връзка. А сега, като имам обратна връзка, Господи, доброто, доброто синко. Ако има нещо, ми го казва, ако няма. И аз, както сега, исках сила да ми даде от ядрената мощ на неговото слънце, централното на Вселената, викам, тате, така и така за беседата, той вика, готово, даде си. Така. Слава Тебе, Господи, благодаря Ти. Тате, ще Те помоля да благословиш и да осветлиш всички, които са в тази зала. Без изключение, тате. Благослови ги и ги осветли. Дай им здраве, любов, мъдрост и сила във всяко едно добро начинание. Господи, благослови и всички, които служат на Тебе, апостолите, аватарите, светлоносците. Благослови всички и осветли, за които е волята Ти. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Господи, Твоята воля да бъде и да пребъде сега и във вечните векове. Слава Тебе! Слава Тебе! Слава Тебе! Амин! Аум! Аумен! Амин, аум, аумен, амин, аум, аумен. Харум, харум, харим. Слава Тебе, Тате, поклон. Благодарим. Благодарим, приятели, че сме заедно. Поклон на всеки един от вас.
благословено да е днешното събитие, защото това е наистина посветено на най-великото, което Бог е дал на Вселената, на човеците, на всичко разумно и неразумно. И това е Неговото Слово, Божественото Слово, за което днес ще се опитаме да говорим, защото днес ми казаха, трудно е да говориш за Божественото Слово, защото Божественото Слово говори само за себе си. Тъй, че да тълкуваш какво е Божественото Слово и да го обясняваш, не е толкова лесно, но ще се опитаме и чрез примери, и чрез неща, и всичко, за което говорим, да се докоснем до Словото. Така че слънцето на Божественото Слово да изгрее във всеки един от нас. И искам да започнем с една песен. Ще изпеем една песен и след това можем да продължим. Тя е на едни много симпатични млади хора, които наскоро открих. Млади хора, още не толкова известни, братя Якъбови се казват. И тя се казва „Време е". Първо ще изпея сама и след това, фраза по фраза, можем да се опитаме да я изпеем заедно. Съгласни ли сте? Време е слънцето в нас да изгрее. Добре. Слънцето пак изгрява в мен. То съживяваме, то вдъхновяваме ден след ден. Слънцето вече изгрява в мен. То съживяваме, то вдъхновяваме ден след ден. Вярвам и зная, че в теб е безкрая, птицата пее за теб и за рая. Вярвам и зная, че в теб е безкрая, птицата пее за теб и за рая. Виждам те, слушам те, зная, време е. Виждам те, слушам те, зная, време, време за светлина, времето на любовта, време за светлина, времето любовта. Слънцето пак изгрява в мен. Пея го в мен. В оригинал е пред мен, но ние ще го пеем в мен. Айде пак. Слънцето пак изгрява в мен. То съживява, то вдъхновява след ден. Слънцето пак изгрява в мен. То съживяваме, то вдъхновяваме ден след ден. Дръжте го ниско, да ще се опитам на висока да се кача. Вие да сте ми основата. Слънцето пак изгрява пред мен. То вдъхновяваме ден след ден. Слънцето вече изгрява в мен. То съживяваме, то вдъхновяваме ден след ден. Вярвам и зная, че в тебе без края птицата пее за теб и за рая. Вярвам и зная, че в теб е без края, птицата пее за теб и за рая. Виждам те, слушам те,
Знаю время, вечном те, слушам те. Знаю время, время. Силви практически ми показа как действа Словото. Текстът е прекрасен, наистина е чудесен, но когато го четеш като стихотворение е едно, а когато се вложи и мелодията вътре, мощта на Словото се увеличава двойно. И така, сега ще започнем с Божественото Слово е темата, но нейната емблематичност, на която ще поставя акцент, ще говоря за България. Връзката и истината ще се разбере до края на беседата. Защо наблягам на нашата малка, но прекрасна родина? Не съм най-големия патриот, но както обичам България, така гледам да обичам и Албания. Така гледам да обичам и малката африканска държавица Джибути, така обичам и аборигения и нейните жители. И така трябва да бъде. Тоест, планетата цялата с всичките неща по нея трябва да се обичат. Планетата трябва да ти бъде родината. Малко ще открехна завесата и ще ви кажа, че някъде съм казал, то не е кой знае каква голяма тайна, където ми е родната звезда. Аз живея на една звезда, няма да казвам името, но ще кажа името на съзвездието, което се намира много близо до централното слънце на голямата Вселена, която я наричаме Все Вселена или Холи Вселена. Съзвездието се казва Мирта. Аз съм от съзвездието Мирта, от една звезда и там има планети. И както тук Слънцето е населено място, има разумни същества, всички звезди са Слънца, но са населени с разумни същества, с изключение на изкуствените слънца, които са направени в Вселената. Има и такива. Така. Пак казвам, ще разбереме до края на беседата, защо толкова много държа и карам двете успоредни линии. Едната е Божественото Слово и другата е България. Сега ще кажа Силвина изпя, защото тя си е професионална певица в крайна сметка, ама аз съм професионален поет. И сега ще ви кажа нещо. Много харесвам едно стихотворение на един голям български поет, който се казва България. Ще му кажа първите два куплета, а след това ще ви кажа няколко стихчета от мен. И продължаваме, разбира се, всичко това е слово. Всичко това е божествено слово и е свързано с словото, така че не се отклоняваме от темата. България. Земя, като една човешка длан, но по-голяма
и не ми е нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че от Кремък твоя стар Балкан. Какво, че виха вълци и чакали по твоите полети и гори? Сонес, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. И сега ще кажа по едно стихче кратко за надеждата. Едно стихче така, пак съвсем кратко, 2-3 реда, за вярата. И едно стихче за любовта. Вяра, надежда и любов. Ето за надеждата. Една звезда ме води в мрака мътен и мисля, че е моята звезда. Уви, подвеждат ме звезди и губя пътя, но все пак, Господи, нали вървя? Това е за всички, които не са си намерили правилното духовно място. Една звезда ме води. Звездата е големият духовен учител, просветител, адепт, който го слуша. Да. А и мисля, че той е мой учител, ама не е моя. Не ме води точно по този път. Леко ми изкривява. Отивам при друг. Подвеждат ме звезди и губя пътя. Значи, някой може сладко, хубаво слово има. Да, омайвате. Идеално е. Но тая пътека и твоя път не е. И въпреки всичко те учи, имаш опит и затова казвам, че е стихче за надеждата. Но все пак, Господи, нали вървя? Сега, за вярата. Ти си човек. Да се отчаеш, може. Ала не трябва в пътя да се спираш. Ти си човек и ти си длъжен. Преди да стигнеш връх, да не умираш. Поезията трябва да се тълкува. Защото всичко е символ и метафора. Да, човешко е да се отчаеш, човешко е да падаш по пътя. Но казва Хемингуей, когато човек има дълъг път, той трябва понякога и да пада, за да си почине. Така че можеш да се отчаеш, но пътя не трябва да го изоставяш. Не трябва да спираш. Преди да стигнеш върх, какво е върхът? Върхът са добродетелите. Преди да изградиш една добродетел у себе си, дали е вярност, дали е постоянство, дали е чест, честност, достоинство, великодушие, благородство, любвеобилност, смелост, храброст и саможертвата е най-великото нещо, разбира се. Значи изграждаш тази добродетел и тогава имаш право да си заминеш от този свят. Поне в един живот една добродетел. Това иска светлата сила над нас. И стихчето за любовта. Господи, лекове няма да пия. Сам самин в нощта ще нагазя. Болката, знам, е лечебна стихия, но най-силното обич се казва.
Така, болката е страданието, което ни учи. Какво е нощта? Нощта е земния живот. Тук е колебанието, съмнението и спящия живот на човека, който трябва да се пробуди. Сам напълно съзнателно влизам в този живот. Значи, има нещо добро. Лекове не искаш. Какво е лекът? Лека е да минеш по-леко. Затова е лекарството. Независимо какво е изпитание, дали е страдание или болест, да го изкараш по-леко. Затова се казва лек и оттам идва и лекарство. Така. Но когато ти осъзнато минаваш по пътя, пътя става по-лек. А да не кажем, когато го минаваш, с обич каквото и да ти се случи. И благодарност. Ще кажа една притча и след това вече директно някои тънкости на Божието Слово, които така има много работи, които са изписани за него и се знаят и могат да се прочетат, обаче има и някои тънкости, които ще ги спомена. Това са технологични подробности. Но най-напред притчата. Притчата се казва, и пак ще наблегна на родината, пътеводната звезда на България. Ето я и нея. Някога Господ слязал на земята, за да раздава на всяко царство и господарство, на всяка страна и държава, на всяко племе и народ, по една пътеводна звезда. Тя да им показва верния път през изпитанията, страданията, неволите на земния живот, а и да ги води към радостни и щастливи дни. Раздал звезди и последни били българите. С последната звезда. Идва в България, наобиколили го българите, знаят за какво е дошъл и чакат звездата си. Бърка Господ в торбата, няма звезда. Празна. Нищо. Разбрали българите и се развикали. Господи, честно ли е това? Справедливо ли е? Все на нас се случва. Ние сме огорчавани, унизявани, хулени, ощетявани, предавани. И в крайна сметка все на последното място. Ето и сега, последната звезда, дето ни се полагаше да ни води хубава звездица, няма нищо, торбата празна, нищо, нищичко. Господи, ние ли сме най-големото нищо на тази земя? Господ рекал, спокойно, мой мили момченца и момиченца. Сега ще уредим нещата за нула време. Много добре знаете, че аз съм началникът и шефът на всичко. И понеже ви лишавам от една добрина, вместо една ще ви дам три добрини. Другите получават по една пътеводна звезда. Звезда водач. Но на вас ще дам не една, а три добрини. И тогава от най-голямото нищо ще станете най-голямото нещо на земята. Първо, веднага, още сега ви правя безсмъртен народ, който никога няма да изчезне от лицето на земята, каквото и да се случи с тая планета и колкото да сте малък народ. Второ, сега ви давам
на някаква далечна, блещукаща звездица. Кой е видял, кой не е видял, кой я види, кой няма да я види. Аз ще ви дам направо Слънцето за ваша пътеводна звезда. По-добро от това няма. И трето, третата добрина казва: още днес ще направя земята, върху която живеете, истински рай. Много райски кътчета, места има по лицето на цялото земно кълбо. Обаче вие ще живеете в истински рай, който ще е рай не само с видимите си физически хубости, но и истински духовен рай. Да ви се честити, мои мили момченци и момиченца, за Господ има само момчета и момичета, тези три чудесни добрини. Но запомнете едно и то е най-важното. Тези три блага ще действат безотказно и 100% само когато ме слушкате и когато се стараете да изпълнявате моята воля безпрекословно винаги и навсякъде. В противен случай, ако не спазвате това диамантено небесно-космическо правило, ще се сърдите само единствено на себе си, на неовладяното си велико его и на великото си невежество. Това е притчата. Всички тези неща ги има в тази страна. Безсмъртен народ, да. Господ държи на думата. Слънцето, култът към слънцето има у много народи. Но тук е изключителен. Изключителен, казвам. Поне аз съм го посрещал слънцето хиляди пъти. И знам за какво става въпрос. Никак не е случайно, че е дадено за пътеводна звезда на нашия народ. Трябва да се случим от природата и слънцето наистина да ни е водач във всичко. Да подражаваме нему, защото то е изключително разумно същество, както и нашата земя майка е разумна. И накрая наистина живеем в рая. Защото България е духовният център на човечеството. Не го казвам, защото съм се родил тук, а защото е така. Учителя го казва по един по-обикновен, простичък начин. Казва: България е храмът на човечеството. И който не мине през този храм, той няма да се спаси. През вратите на този храм. Но той го казва символично. Да минеш със съзнанието си. Значи световното съзнание да се приближи най-много до българското самосъзнание. То е еталон. Не го казвам аз. Казва го всемировия учител Бен Садуло. Аз само го цитирам. Значи не е обязателно да минеш физически. От Япония съм, аз съм Япония, съм да отида в България да я видя. Е какво като дойда, като си остана със старото съзнание? А може да съм там и да променя съзнанието си към добро. Това се иска. И така. Сега ще преминем към Божественото Слово. Божественото Слово е необятно. То е най-мощното нещо,
във Вселената. Ще кажа подробности за него с един прост пример. Така, понеже пак казвам, хиляди пъти съм посещал Слънцето и задавам на едно мое приятелче, може би сте чули за него, Иванчо П. Иванов, тире Клати Крушев. Много такова момченце, сладур, ми е приятел. И сега му казвам, Иванчо, искам нещо да те попитам. Седиме сутринта в едно заведение. Казвам, ти виждал ли си как Слънцето огрява планинските върхове? Вика, шефе ти нещо майтап, това онова. Еме, викам, питам те, бе. Знам, че си идвал с мене, посреща ме изгревите. Обаче, виждал ли си, викам, как? Подробно ми кажи. Той вика, разбира се, че съм виждал. Как няма да съм виждал? Значи, Слънцето като изгрява, то е ниско. И вика, най-напред огрява най-високите върхове. Правилно, Иванчо. След това, вика, огрява по-ниските, средните. И като почва да се издига то нагоре към зенита, става по-високо и почва да огрява по-низките, докато стигне до равнините и накрая огрява доловете. Някъде не може да ги огрява. Или пропасти, вика всички. А, браво, Иванчо! Ей, отговори ме, бе, викам. Ти как си забелязал всички тия работи? Вика, шеф, още нещо знам. Че перпендикулярно правят лъчите през юли. Накрая, когато денят е най-голям, а нощта е най-малка. Викам, браво, бе, Иванчо, ти си бил астроном направо. Така. Това е обяснението, а фактически това е едно божествено изречение, разбира се, където го казвам на Иванчо. Срещам по-късно един ангел и му казвам, бе, виж като имам едно тещче такова, да ти кажа, ти виждал ли си как Слънцето огрява планинските върхове? И той вика, бе, Георги, ти нещо да не си го закъсал с доброто, бе, с добродетелите, нещо да не си изкривил линията на небето. Викам, чай, защо така мислиш? Ами вика, така ми идва на ума и сега ще ти обясня защо. Викам, точно това искам да ми го обясниш. Казва, виж, Слънцето е мъдростта, която щедро я раздава. То осветява планинските върхове, а планинските върхове са добродетелите. След това, вика, като се спускат до равнината, добродетелите са върхове, а пропастите и дълбоките долове и тъмните места са пороците у нас. Я гледай как тълкува Божественото Слово един ангел. Иванчо не се сетни, ама ангела е светнат. Той се сеща и мисли, че съм объркал нещо с добродетелите. И вика, я кажи, какво е добродетел си избъркал? Не бе, викам, Слънцето като ме огрее, мъдростта като те огрее, тя те светва. Това е просветлението. И ето, ангела ми го обясни. Срещам аз един Елохим, един идва ми на гости, едно божество. И му викам, колега, разбира се, наше. Викам, колега, ще ти задам един въпрос. Той вика, казвай, колега. Ами викам, ти виждал ли си как Слънцето огрява планинските върхове? И той вика, знаеш ли, Георги, прочетох ти мисълта. Викам, знам, че ми е прочета, ама искам да го кажеш. И той вика, добре, ще ти го кажа. Сега. Слънцето е Всевишния, естествено, символ на Господа Бога. Всевишния, всемогъщия, всемъдрия, всеистиния, всевечния, вселюбящия. Викам, така е. Кои са най-високите върхове? Ами разумните същества с най-висше съзнание.
По-низките върхове с по-нише съзнание, още по-равните със съзнание, средностатистическо, планетално, земно или не знам какво съзнание са равнините. Обаче има и долове, има пропасти, има разни дупки по земята. Това са елементарните и най-ниши съзнания. Видяхте как го разтълкува. Ами, викаме ти как? Ами, ние сме от върховете. Значи, най-висок. Така, по най-общодостъпния начин ви давам как се тълкува Божественото Слово и кой докъдето е дорасъл да може да го разтълкува. Защото то е многопосочно и многопластово. Просто и аз, даже ми липсват думи да го обясня. Но както видяхте, все едно простичко изречение, как се тълкува. И заради това, Божественото Слово се крие навсякъде. То е от най-малката тревичка, която се люлея от вятъра, тя издава един звук и този звук дали свисти, дали трепти, това всичко е Божествено Слово. Когато се разтварят листенцата на едно цвете, вечерта обикновено половината от цветата се прибират и на другата сутрин се отварят. Както слънчогледите, вечерта са обърнати на една страна, ама сутринта всичките са на изток и гледат. Тогава те произвеждат един шум, който е мелодия, който ние не го чуваме. Но елфите го чуват. Или разни микросъзнания, които са разумни. Значи всичко в света, поточето бълбука, то казва нещо. И това е Божествено Слово, то звук. Водопада Виктория пада огромни маси вода, като или Ниагарския. Пак казва нещо. Всичко това е Слово, което може да се обърне в мисъл и да дойде в човека. Значи Словото може да се изрази по три основни начина. Това е чрез мисъл, най-висшата форма на изразяване е тая. И както виждате, има съзнания, които приемат, това е телепатията, в крайна сметка. След това, да се изрази чрез говор или със звук, вербално, още се казва. Тук влиза и песента. И накрая с графични знаци. Всяко едно нещо и всяко едно слово трябва да се огледа от всички страни. Или както ще ви кажа, графичните знаци, както ги пишеме на един ред, ние ги четем и върви нашия ред отляво надясно, но на изток има места, където върви от дясно наляво. Писменото слово. Така. Но аз ще ви кажа, че има и друга подредба на словото. Още две посоки. Нагоре перпендикулярно и надолу. Да. Всяка една дума, всяко едно нещо може да се разтълкува. Значи, ако разтълкувам името на моето съзвездие Мирта, то означава целият вселенски мир. Та обикновено е дух, тан е всичко и от този език е влязал, от космическия е влязал в земния език и от ватанския се е прехвърлил в тракийския, който е тракобългарския език. Мир си е мир. Ако го прочетем обратно, става Ат Рим. Ат Рим, това е
бащината, божествената хармония. Рим. Оттам и поетите казват римувай. Рим има прекрасно название. Ако Рим го прочетем обратно, става мир. Нали? Но дали си изпълнява службата, става въпрос. Държавицата, малката Ватикана, голямата държава, както трябва, може би я изпълнява, но не знам колко процента. Така. Силвина ще поговори доста подробно за Божественото Слово. А може много да се говори, разбира се, и да се привеждат много примери. Ще ви кажа само още някои неща за него, които не са толкова известни и никой не се е замислял. Например, глаголицата, която е космическа азбука, е спусната, защо е спусната точно тук, на българските, на тракийските земи? Защо не отиде някъде другаде? Всеки един знак на глаголицата може да бъде тълкуван по много неща, така и в много посоки, и всеки един знак отговаря, има определена числена стойност, освен това има основен звук, има не само звук, примерно, от тия нотната стълбица както е, а има и цяла мелодия. Има определени, но преобладаващ цвят, който е за фон, и още много други цветове у него. В подкрепа на това ще кажа, че глаголицата съдържа 42 графични, писмени, пиктографски знаци. Защо аджаба 42? Що не бяха 40? Що не бяха 39? Защо в кирилицата после ги направиха кръглото число 30? И измъкнаха от глаголицата 30 знака и ги приравниха към кирилицата. И сега навсякъде се пише не с 42-та знака, а се пише с 30 знака, се дава глаголицата и всичките мислят, че това е. Не. Тъй като неведнъж съм казвал, числото на безсмъртието, вечността, е 42. Половината е 21. Скоро ми направи впечатление, че каза журналистката, не знаеше това, че посрещат крале, императори, видни личности, някакви празници, всяка нова година, има 21 артилерийски залпа. Топовни гърмежи се казват. 21. Половината на 42. Но оня ден слушам по радиото и ми казват, бяха с 20 артилерийски залпа, вика, беше честване годишнината, не знам, мисля, че може би на Левски. Викам 20, да не са намалили с един? Знам, че би следвало да бъде 21. Така. Споменавам за безсмъртието и знака на безсмъртието, който е, разбира се, прилича на осмица, само че е хоризонтална. Като казах това, че чух нещо, вчера слушам, под транзистора го включвам, обикновено да чуя прогнозата за времето, и аз вика, дали моята прогноза спада с тая на синоптиците. Аз съм учил, разбира се, авиометеорология, тя е същата като метеоролозите, дето учат, ама има нещо,
Малко повече това е как, значи, метеорологията, метеорологичните условия, как влияят на летателните апарати. От най-малкия до най-големи. Само това е по-различното, но поглеждам небето, усещам у себе си всички места, където евентуално, ако се промени времето, тук там може да има някаква лека болчица, защото все пак съм чупен, да не кажа на всички, ама на много места. И така. И през това време чувам една много приятна, хубава вест за братския италиански народ. Вчера сутринта. От вчера вече е разрешено официално да се хапва брашно и работи всички видове насекоми в Италия. Пускат ги в търговската мрежа, о всичко. И следователно, как му отказаха да пия кафе? Еми ще му откажат. Кафето има вид на брашно. Вътре може да се сложи. Верно, ако си вземеш кафе на зърна и на кафе машинката го пуснеш, да. Обаче в крайна сметка сега, да им е честито на нашите приятели, те започват да хапват какво? Еми, скакалци, пеперуди, мухички разни, такива работи, вкусни, хубави, направени на брашно, всичко изследвано. А, вътре са, да, грешка няма. И аз си мислех, едно време като дете четях много книги за Африка и за лова, там има една много хубава муха, която се казва цеце. Мухата цеце, африканската, беше набедена, че разнася сънна болест някаква. Глупости. Тя сега за мезе е идеална. Ние имаме подобна муха и тя се казва щъклица. Щъклицата е прекрасна, една голяма хубава муха с зелени очи. И аз като дете виждах как цяло стадо с навирени опашки бяга, когато дойдат облаци рояци от тази хубава муха, която живее по планините и най-много съм я виждал в Странджа планина. И затова викат, животните пощъкляха. Еми, нашата щъклица в никакъв случай не е по-ниско качествена от африканската муха цеце. Значи, много държим за нея. Аз лично ще направя реклама. Ето и сега и правя реклама. Значи, хапване. Освен това, че толкова години съм не само вегетарианец, а и веган или веганец, мога да се каже, така и всяко едно живо същество, понеже църквата казва така, черно на бяло го пише. Всички мекотели, миди, скариди, примерно, охлюви, не знам разни други червичета, те са постна храна. Така ли? Нещо директно не ми го казват на мен. Всяко същество, на което Бог му е дал мобилност, движи се от тука до тука. Не е растение на корен. Не. А мобилност. Защото съм виждал толкова големи са мидите, речните в Дунава. Как прави една черта от тука до края, като пресича лекава от стани, където се залива с вода, мидата и по пясъка. Целият пясък беше нашарен. Аз много съм ходил за... Прости ми, Господи, че бях ловец и рибар. И съм ходил и съм ги гледал, наблюдавал съм ги. Значи е живо същество. Включително и морската мина. Мина. Така че не може да се каже, че не се храниш с живи същества. Така. Но църквата вика, да, избрави ги там октоподи, мекотели и ред други, които може да се консумират и през постата. Та мисълта ми беше, че вече започвам да внимавам и изведнъж как от вчера ме отказаха от ред други работи, които уж са постни, ама вече не са постни. Вече има вътре нещо от животно. Следователно, не са за такива като мене. Иначе, бон апети на всичките, които искат да си ги хапат. Но това брашна, хлябове, сладкарски изделия, не знам какво, кремове, това, онова, там, що ми разрешават в сухите млека и абе, където искаш лагер. Мелят, пускат в производството, идеално.
Но както казват, всяко зло за добро и колкото по-зле, толкова по-добре. Така. Силви, наближава 12 часа за молитвата. Да, има още 5 минути. Като мине молитвата, продължаваме, разбира се. Но... Ами, може би да кажа за секунда как написах молитвата, защото всяка молитва е едно голямо вдъхновение за дадено нещо, за което помага. И... Ама да. Както много други неща, сядаш и то просто си върви мисълта, потича си словото, пишеш, за да са вътре наистина вградени точните неща, които да помогнат за това, за което се молиш. И много силна молитва. Ще я кажем заедно. Благословени сме да я кажем заедно, наистина. О, учудващо! Цялото ядло на днешната беседа е в тая молитва. За Божественото Слово, аз повече няма да говоря за него. Прочитаме и край. Сега, бавно ли да казвам? Бавничко, за да я казваме повтарят всички заедно. Не? Да, да, да. А, всички добре. Заедно, да. Така, но има доста дълги, да. Ей, досетихте се. Браво, благодаря ви от сърце, че трябва прави да се... Това е от уважение към Всевишния. Така. Ето и заглавието. Молитва, благослов за Божественото Слово. Господи, благодари ти. Господи, благодари ти. Господи, Боже нас се любящи, нека от Тебе, чрез Тебе, и за Тебе се прояви великото Божествено Слово, което твори, съзидава, вдъхновява, пресътворява, обновява и изявява Твоята воля. Предблагословено да бъде. Господи, насити душите ни, жадни за Божествената любов, с храма на същата, на Твоето живо Слово, изпълни духът ни, изпълни духът ни с Твоето огнено Слово, с Твоето огнено Слово, за да се превърнем, за да се превърнем и ние, и ние в избори, в избори на духовна мощ, на духовна мощ. Осветли съзнанието ни, осветли съзнанието ни с Твоето животворящо Слово, който е източник, на просветление и вдъхновение. Благослови и осветли всички, които разнасят самоотвержено и непоколебимо Божественото Слово, и Твоята пречиста ведина. Господи, Господи, благодарим Ти, благодарим Ти, че вливаш в нас, че вливаш в нас огънят, огънят на Твоята абсолютна сакралност, на Твоята за да се превърнем в живи книги, живи книги и да служим, и да служим за повдигането, за повдигането на човешкото съзнание.
до Твоето велико, любещо съзнание. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин! Ау! Ау! Амин! Ау! Ау! Амин! Ау! Ау! Хам! Хам! Хамин! Хам! Хам! Хамин! Хам! Хам! Преди няколко дни, или не знам точно кога беше, тръгвам към един от любимите ми градове, към центъра. Вече кафе не пия, защото му отказаха, нали? Обаче, викам се, пия един фреш, поне го правят от плодове. Плодов, трудно е да му сложиш нещо. Сядам аз в любимата ми кафе сладканица неделя, не й правя реклама, ама понеже е неделя, аз не съм трудолюбив човек, аз съм мърлив. И викам, неделя не се работи, много хубаво заглавие, отивам там, неделя. По едно време влиза, това е родния град, на Иван Чопе Иванов, като куша. Гледам го, влизам. Точно той ми трябва. Няколко дни преди това небето ми праща една блица анкета. Няма да отнеме повече от 10 минути. Ако искате да я чуете. Която се казва ангелска блиц анкета, докъде е стигнало човешкото съзнание на земните жители през 21 век. Значи за последните 20-22 години. Дават ми въпросите на мен. И аз прочитам ги, виждам ги и си мисля, трябва да поискам анкета да питам някой. Средностатистически жител на земното кълбо. И Иванчо ми идва на крака. Той е абсолютно средностатистически жител с такова съзнание. Нищо, че ми е душка. И толкова години сме приятели. И аз викам, Иванчо, сядай тука. Ще те черпя каквото искаш, на моя сметка, ето тук пасти, торти има, фрешове, кафета, ред други работи. Имам една работа с тебе да свърша. Той вика, казвай шефе. Еми викам, една анкета, хубаво, дай я тук, веднага ще го правиме. Викам, браво Иванчо, ти се съгласи, всичко е точно. Идва сервиторката, поръчва и започваме да четем анкетата. Аз му чета най-напред, викам, да ти прочета. Въпросите. Ето го първия въпрос. Искате ли да сте обичани? Втория. Искате ли да живеете в мир? Трето. Искате ли да сте умни? Искате ли да сте богати? Искате ли да сте красиви? Искате ли да живеете дълго? Искате ли цял живот само да пътешествате, да обикаляте по широкия свят и да се радвате на хубостите му без никакви социално-икономически, геополитически, банково-финансови и тем подобни проблеми. Следващия. Искате ли да сте задоволени с всичко, без да работите и да полагате каквито и да е усилия за това? След това, точка 10. Как предпочитате да пътувате? Пеша, с велосипед, с мотоциклет, с луксозен автомобил, с автобус и влак, с лодка, яхта, кораб, круиз, с балон, дирижабъл, лек самолет, хеликоптер, аеробус, космически кораб.
и дуй. Така. Точка 11. Напишете своето съкровено желание, намерение, интерес, амбиция, страст. Точка 12 е забележка. Може да отговорите само с да или не, или с една-две думи за предпочитанията си. Но имате и право да напишете кратко обяснение за отговора си. На Иванчо му давам лист и химикалка. Така. И точка 13. Точка 13. Само ще ви прочета условието, но после ще я прочета какво се иска. Така. Допълнителен въпрос. Само за тези, които могат да го прочетат без въоръжено око, без очила, лещи, лупи или микроскоп. Шрифтът е абсолютно микроскопичен и лично аз едва го прочетох, но го прочетох. Иванчо го гледа, Иванчо на 45, аз съм на двойно по-голема възраст. Иванчо го гледа и не може да го прочете. Викам, Иванчо не е за теб. Вика, слушай, шефе, имам една лупа, 30 пъти увеличава. Аби, Иванчо, ти не четеш ли какво пише тук, бе? Без лупа, без очила, без нищо. Прочиташ въпроса и му отговаряш. Значи аз мога да му отговоря, но ти не можеш. И така. И Иванчо започва сега. Искате ли да се обича? Да, вика Иванчо. Как бе? Кой не иска да обича? Пишеме да. Искате ли да живеете в мир? Как? Мир, спокойствие, живот. Да. Искате ли да сте умен? Еми да. Защо тук да ме лъжат, там да ме мажат? Аз като съм тъп, плосв и ограничен, така ще се отнасят към мене. Ама като съм светнат и умен, добре, Иванчо, да. Искате ли сте богат? Е, ще има ли по-добро от това? Искам, разбира се. Добре, Иванчо. Пишеме, да. Искате ли сте красив? Красиви? Да. Искате ли живеете друго? Кой не иска? Да. Иванчо отговаря на всички с да. Стигаме сега. Как предпочитате, с какво искаш да... Еми, вика, виж, обществените превози след това, Иванчо, вика, не са за мене, аз съм индивидуалист. Едно хубаво луксозно автомобилче, нали? Така, от Ферари нагоре, нали? Или, не знам. Rolls Royce, такова иска, Иванчо. Така, вика, не мисля ли ти, опасно е? Е, може с кораб круиз. Всичко е там, идеално. Така отговори, добре. Обаче стигаме ние до напишете своето съкровено желание. И аз викам, Иванчо, какво искаш да станеш? И той вика, ма ти знаеш, аз съм завършил богословие в университет. Искам да стана поп, свещеник. Ми идеално, ми идеално бе, моето момче бе. Ами защо? Ами ти знаеш, сега жена, деца, ядове да спови, ако може да се стане без да се жениш. Ме викам, не може бе, те трябва да женят, за да те леко положат. Да. Иначе викам, няма да стане това. И ще те направят поп даже в някой областен център. Както на един мой приятел, брат му, стана свещеник във Велико Търново, областен център, голям, хубав. Има за всички, тортата е огромна. И викам, Иванчо, слушай, ще ти дам един акъл, обаче няма да казваш, че е от мене. Понеже викам, това не е много редно. Това е мошенничество, викам, което ще направим с тебе. Слушай сега, ще сключиш един фиктивен брак. Фиктивен брак, бе! Все ще има някоя невяста, викам, булка хубава, така. Иска да е женена за тебе. И ще да спишете и край, отиваш. Ама той вика, слушай, шеф, ама то трябва, аз като ставам свещеник и да имам и венчило, в църквата трябва да се ходи. Добре де, викам, там. Ама ти знаеш ли колко струва това? Кое струва, бе? Ама аз трябва да платя, вика, на тази моята невяста, за да скучи инфектирана. Ми то цените много по-растаха. Вика, шеф, ти на тази земя ли си? Вика, те са между 15, 20 до 30 хиляди евро. Викам, евро. И ми да, за да се съгласи, само да си пише пот. Викам, ма сериозно ли? Ми вика, да. А, викам, Иванчо, я гледай. И, а викам, не може ли да бъдеш обратната страна? Да хванеш една хубава, богата и малко така леко във възраст дама,
И ти млад, хубав, фиктивен, да? Тя да ти плати нещо на тебе. Вика, знаеш ли, беше се намерила една мургава дама. Викам, Иванчо, ти си на 45 години. Една мургава дама, която искаше бял. А той си едно красавец, прав, такъв един, има тъмно рус. Бял. И вика, беше решила. И ми казва, абе, да се оженим. И той вика, абе, може ли фиктивен брак? Те иска просто да жена. И вика, колко? Еми, предлагаше ми 1000 лева. Вика, шефе, аз да не съм луд. 1000 лева ще ми струва само венчавката. Айде, вика, ще се да спишеме в съвета срещу 50 лева. Там такса някаква имала, не знам. Ама вика, те, вика, моите колеги, понеже ще ме венчават, па 1000 лева минимум, аз не мога да мина с тях. И какво? Всичко. И да бъда женен. А тя иска просто и се снима. Нали, с мене. И да показва. Аха, вика ми Иванчо, значи и това. Така, ето сега, когато изчета и на другия човек, който направих. Значи, на Земята има 10 милиарда жители. Веднага оправих 5 милиарда. Половината. Викам, за половината 5 милиарда, следостатистически, за още един човек питам за останалите 5 милиарда. А то как стана в крайна сметка? Ще ви кажа, че като Иванчо отговориха без да ги питам 9 милиарда 999 милиона и като другия човек отговориха само 1 милион жители на земното кълбо. Пак са много, да? Защото преди да дойде 2000-та година, те бяха 2 на милион. И тогава, ако бях направил анкетата, щяха да бъдат, направете сметка, 2 на 1 милион, на 10 милиона 20, на 100 милиона 200, на 1 милиард 2000, на 10 милиарда 20 хиляди човека щяха да отговорят така. Ето сега, отговорите на втория човек. Искате ли да сте обичани? Не искам. Чиста проба земна обич не съществува. Стига ми, че ме обича вселюбящия. Второ. Искате ли да живеете в мир? Не искам, защото това за сега на Земята не е възможно. Мога да се опитам да живея в мир само със себе си. Трета точка. Искате ли да сте умни? Не, не искам. Колкото акъл ми е дал Господ, толкова. Значи повече не ми трябва. Ако е повече, ще ми тежи и аз ще му стана лоб. Тогава ядец свобода. Писал съм целите отговори на този човек, защото Иванчо на всичко отговори с да. Даже и за поп само да се разправяхме. Продължаваме нататък. Искате ли да сте красиви? Не искам. И това е работа на Всевишния. Ако се опитвам да се разкъсявам външно, физически, ще го огорча. Който успее да се разкъси по дух, ще стане красив и по плът. Това е закон на Вселената. Искате ли да сте щастливи? Не искам, защото знам, че не мога да платя цената на щастието. И светията не може да я плати. Плащат само съществата от Божествения свят. Те имат средствата да ги платят. Така, продължаваме нататък. Искате ли да живеете дълго? Не. Твърдо не искам. Щом не мога да видя в бъдещето, не искам. Отде да знам дали ще удължа радостите си или страданията си. Иванчо, искаш да живееш? Да, кой не иска да живее дълго? Живея, ама ако ти се полага още 50 години живот. И като не знаеш как ще ги преживеш, дали ще ги преживеш на инвалиден стол или ще се мъчиш като грешен дявол, или пък радости, песни и танци на налогите ще щакаш с пръст. Като не знаеш, не искаш. Продължаваме нататък. Нали ви казвам? Един човек. Така. Ето какво се отговори по-нататък. Искате ли да сте задоволени всичко без да работите и да полагате каквито да се усилия за това? Твърдо не искам. Не ми се връща в животинския свят, защото там най-хубавите центрове са за угояване. В тях не се полагат никакви усилия, освен ядене, пиене и спане.
размножителната дейност също е спряна. Да, това е живот, Dolce Vita, но накрая идва месокомбинат. Ама как точно го каза той, напълно бях удивен. Така. Искате ли цял живот само да пътешествате, да обикаляте по широкия свят и да се радвате на хубостите му, без никакви социално-економическо, банково, финансови, геополитически и тем подобни проблеми? Не искам, в никакъв случай, защото нито зная цената, нито кога и как ще я платя за тоя безоблачен живот. Да не забравяме поговорката, безплатен обяд няма. Този човек има акъл. Другите не знам. Не му трябва повече. Не така. Десето. Как предпочитате да пътувате? Пеша, с велосипед, хеликоптер, самолет и така нататък. Както? Само пеша. Всички останали превозни средства те отдалечават от живия живот. Това съм се убедил сам. Сам. Боговете пътуват пеша в Вселената и голи. Така пише в източната Библия, Бхагаван Гита. Вика така. Разбира се. Така. Значи, това не значи да не използваме превозните средства. Това е написано под формата на духа. Бавно да се качваш. Поне до 10-ти етаж, а нагоре Господ ще те. Ако може да се качиш и до 100-тия, пеша. По стълбите е по-добре, отколкото бързо. Значи трябва словото да се огледа от всички страни. Така. 11. Напиши своето съкровено желание, намерение, интерес, амбиция, стас. Какво отговаря този човек? Нямам такава и не ги искам. Когато ги имах, ходех на почивка в ада. Разбрахте ли сега къде му е била почивката? След като ги имал тия страсти, всичките тия работи, така. Я да видя. Благодаря, мерси, данке, тенкю, грация бене, евхаристо. За въпросчето. Така. Точка 12. Забележка. Може да отговорите на въпросите с една две думи или с кратко обяснение. Така. Точка 13. Той човек я прочете и аз я прочета. Допълнителен въпрос за уния, които могат да го прочитат без така, с невъоръжено око. Искате ли да обичате всички, а никой да не ви обича? Разбрахте ли защото е с микрошрифт? Така, ето какво отговори. Да, да, да. Това искам. Знаете ли защо отговорил така? Аз ще раздам кратко обяснение. Но, ето какво каза той. Това е моят въпрос. Това искам 123 трилиона пъти според небето. Ако обичам 10 милиарда човешки същества на земното кълбо, според закона за равновесните сили, веднага половината или 5 милиарда трябва да ми върнат обища. А останалите може да не ме обичат, може и да ме мразят. Тяхна си работа. Но във вечността ще ме намерят на който и ъгъл да съм във Вселената, за да ми дадат обич. Тоест, длъжни са всичките, що всичките ги обичаш. Няма начин, за момента може да не те обичате, да не знаят, но няма начин всички обратно да не ти върнат това, което си дал. Стигна ли време за черешката на тортата и да разберете аджеба, защо аз при Божественото Слово сложих и България? Тук има приятели, които я знаят историята, но аз ще гледам да разкажа така в общи линии. И съм я нарекал
индианска легенда или индианска история. Но за мен е абсолютната истина, защото съм проверил всичко. И така. Не знам колко години след Втората световна война, в най-вече отвъд океана, почва да се явяват НЛО-тата, и аз си спомням, първите НЛО-та, още 60, кога за първ път го видях, 64 или 65-та година, а след това вече много пъти. Неидентифицираните летящи обекти. И така. Случаят е такъв. Преди това ще кажа още един случай, само за да знаете, който някъде може би да е написан, но тази случка се е случила отдавна, когато са започнали да слагат, може би преди 40-50 години, първите лазери, лазерни оръдия, те всичко се изпълва най-напред при военните и след това се пуска в цивилизацията, така да се каже, за битови нужди. Лазера е направен, всичко е открито и американците с един военен изтребител слагат му едно лазерно оръдие. В Африка имат един много голям полигон в една страна и пускат една мишена, радиоуправляем голям самолет, който трябва да бъде поразен с лазера и правят снимки от колко километра, колко далече всички тия работи. Пилотът излита с изтребителя, настига мишената и я поразява с лазерното оръдие веднага. Тя пада. Прави един кръг и тръгва да се прибира в базата. По едно време вижда едно огромно светещо никелирано кълбо, после го мера точно 50 метра в диаметър излязло и го вижда, че бавно се движи в синевата на небето, горе-долу на тия 10-15 хиляди метра, където е бил той. Той се обажда до базата и вика, абе, някакъв летящ обект има тук. Блести много, една сфера, лъскава такава, да пробвам ли лазерното оръдие в нея. И от базата вика, прави каквото знаеш. Той прави един заход, продължава, пуф! И изведнъж спира във въздуха и подъргал 45 градуса, почва да пада на земята с много голяма скорост и пада в пустинята. Прави един кръг, пилота, за да види точно къде е падал и дава координатите. В командния пункт. След 4 часа, там е пълно вече, хеликоптери, самолети фърчат, идват и пеша, коли, т.е. по пустинята. Но те по-късно идват, но най-напред първите отиват, десантчиците с хеликоптерите. Цялото е изловило един кратер огромен, който е, но не е могло цялото да потъне, защото 50 метра. 50 метра, това тук са 15 метра. Представете ли си колко още нагоре? Половината е изловило така широко един отвор около себе си. Обграждат го веднага. Военновъздушните сили отиват. Изведнъж, след час-два, се отваря една врата, пускат се няколко стъпала, а иначе така, че не може да се разбере има ли къде е вратата. Излизат три същества, които са били горе-долу с формата на човек, само че с големи глави, и прозрачни, и се вътре се вижда как тече някаква течност в тях. Така. Веднага се засилват да ги ловят. Първото, което слиза по... Те са няколко стъпала додолу, по стълбата. Изведнъж пада на земята и прави полиморфия. Какво е полиморфията? Изчезва във въздуха, стопява се. Обаче, когато хората хващат другите, те вече, понеже има странично въздействие, не може да направи това
квантови или каквото ще да го начнем, преобразуване и да изчезне, да се разступи. Тоест да се дематериализира. Първото е заминало. Обаче другите не могат да го направят. Обаче едното от тия двете същества, дето ги хващат, те имат зъби в устата си, всичко. Човешки вид, ама прозрачни. Захапва ръката на един от войните, хапва го, за да го пусне. А това било точно доктора. Той е доктор и лекарски екипи отиват там. Доктора избъхва една готова сплицовка, а вътре е имало упойващо вещество, пръс, и забива в ръката му, я пуска и това същество моментално умира. Другото го лавят живо, колко време е живяло, не знам. Така, в музея на НАСА, където събират тия работи, е останало само едно същество от тях, в един стъклен саркофаг стои и го показват много рядко само на изключителни личности. Иначе не. Така, това беше прелюдията. Аз мога да ви кажа кой скоро се отиде, един от световните лидери, който бутна комунизма. Кой беше той? Михаил Горбачов. Той е допуснат да го види. Поне казал в едно интервю. Така, поне си интересувам от тия работи. Все пак това е полети, космос и така нататък. Това ми, си ми е работата. Нали? Не работата, а хобито. И така. В един американски резерват, индиански, недалеч от селото, катастрофира една летяща чиния. Обаче няколко индианци гледат, викат от селото и тичат там. Та била, то се вижда, километър или два от селото, не се знае. Пуф! Едно такова кълбо. Стигат индианците, вратата се отваря и излизат три същества напълно в човешки образ, без кафа, само шлемовете ги нам, иначе с скафандри, излизат отвътре. Гледат. Индианците обаче виждат, че са, не са във ред, тъй като при удара те са все пак в такива тела смъртни и те ги прибират в селището, като едното веднага умира, след няколко часа от удара. Второто живее, втория човек от извънземните космонавти живее около една-две седмици, нещо такова или месец. А третия се приспособява, живее дълго време, започва да се храни, научава езика на индианците, почва да контактува и живее с тях, облечен като индианец. А през това време идват военновъздушните сили. Не, те идват след няколко часа. Обаче индианците вече ги няма, кълбото седи там. Идват, качват го, колко е голямо не знам било, не пише, качват го и си заминават. Никой от индианците не им казва за извънземните космонавти. Така. Историята е интересна, нали? Ще ме слушате, виждам. И вожда, където е, имал един син, когато това става, момчето било 15, 16, 17 годишно. И то се сприятелява много с извънземния, говори му, той вече научил езика, всичко. И по едно време започва да си записва тия срещи в една тетрадка. Откъде, какво, що, подробности, всичко. И извънземния му говори и казва, виж, искам да научиш нещо, ние имаме специална мисия на Земята. Обаче това не е свързано, но ни казаха, като идваме на Земята, да проверим какво е България. Аз ще ви казвам. В оная галактика, на другия край на Вселената, се знае какво е единственото нещо от тая прашинка Земя. България. И сега в момента нашите приятели и колеги отвъд голямата вода не знаят половината от 350 милиона. Аджева какво е България.
половината. По времето на Алеко нито един не е знаел и Алеко много се е възмутил, когато Турция, писали се го турчин, той вика, бе, България, бе, давам Румъния. Не, митничана, митничан. Нали, отива с кола. Митничана не е знал какво е България. Не се шегувам. Сега поне половината. Мисля, а може и по-малко да са. Горе-долу поназнайват. Но някой твърдо не. И момчето, обаче, космонавта живее, не знам колко години, и си заминава. И индианците го погребват в гробището, ясно, че душата му отива там, където трябва да отиде. На другия край на Вселената, народната му планета. Тя била като нашата. Толкова голяма и затова дишат нашия въздух и са като нас. Мислята ми е била да дойдат и да вземат проби от въздуха, водата и от почвата, гранити и така нататък и да ги занесат. Обаче летящата чиния е катастрофира. Така. Момчето, продължавам историята. Тя е интересна, защото и България е включена. Момчето отива, баща му го изпраща в един голям град, в един колеж да учи. Крайна сметка студент, той ще го замести, вош ще стане на племето. Отива момчето, учи и в крайна сметка разбира там, пита насам, натам, всичко е. И това е точно елата в началото, когато излизат компютрите. Разбира какво е България. Взима си компютър, прибира се, млад, симпатичен, учен мъж и започва да си пише. И след няколко години, вече, когато компютъра се разраства и това из целия свят вече, той установява връзка с един човек от България. Нека, оле, пише, българин съм, бе от България. И почва да си пишат. И стават добри приятели. Минават още няколко години, вече, идва съвремието и нашия човек, българина, го кани на гости тук. Така. И в крайна сметка, чист индианец, да му дойде тук на гости. И той вика, ами как? И той вика, виж какво. Отиваш, взимаш на летището един билет, за която и да е европейска столица, и като кацнеш, сишкаш билет за София. София е столица на България. Аз ще те чакам на летището, само ще ми се обадиш. Това е. Идва. Той е сърцат мъж, вече минали много години, баща му си заминал, той е станал вкуш. И почва. Той го развежда тук из цялата България, красоти, не знам какво морето е в Киноград, Банско. Всичко е точно и поне едно време. И той му разказва на своя приятел, дето е идеалист за историята с извънземните космонавти. И казва, виж, абе аз в Америка написах една тънка книжка и я нося в едно издателство. Мина месец, не иска да издават. Нося в друго, пак не искат. И като я занесох в трето най-сетне, ме викнаха специалните служби и казах, и казаха, тая история не е научно-фантастична, не е никаква. Няма повече с този ръкопис, да не сме те видяли и го конфискуваха, но аз имам втори екземпляр. И казва, толкова никакъв бял свят, защото най-напред ти уронваш престижа на нашата велика страна на неограничените възможности. Ма как? Ма как може? Значи, летяща тишина да падне, космически кораб, да има космонавти и никой да не се заинтересува, никой да не каже, нали? И ние да не знаем. О, това е номер едно, а второ. И космонавт, освен това, да говори за България, от другия край на Вселената. Кво е България? Нищо. Едно нищо. Ние сме великата страна. Най-великата с най-неограничените възможности. И това е така. Да, така е. Всичко си е навет, нали? И той вика, и край. Нашия му вика, а то вече е дошла демокрацията тук, десетина.
А тук всичко може да публикуваме веднага, бе. Абе, дай да купи се, ще го преведа веднага, бе. Тук за една седмица, то колко е, едно такова книжле. Брошура. Да, вика, написваме го, тя му печатницата и веднага го пускаме. Няма това лава. Всичко ще уреда аз. Имам пари, две ми я няма. Сега всичко може да пуснеш. Това още първите 10 години бяха мътни времена. Готово. Речено столен. Това го кани, тук си седи. Взимат, вадат електронната. Нашия го превежда, той бил много добре знаел, нали, английски език. Нашия човек превеждат го, отиват в едно издателство, оп, след две седмици книжката готова, шарена, автор, всичко си е наред. Чудесно. Подробности тук няма да ви давам, но ще кажа истината. И я пускат къде? Значи още работеше книжният пазар и базар на Славейков. Лично аз съм си купувал много. Оттам много книги. А и давах на от тия моите брошури малки, там имаше един интересен човек, Чапразов се казваше, мисля, който Чапраза му викаха, който беше букинист, продаваше на Сергия, Темек. И така. И почва да продава книгата. Обаче на втори или третия ден, изведнъж книгата се изкупува от тия две-три Сергии, се изкупува всичката книга и изчезва. Един мой приятел казва, аз я прочетох книгата, но не беше моя и я върнах. И казвам, поръчах на един друг да ми купи, като ходи, той често ходи до София, аз вика, живея чак на другия край на България, на морето, той вика, ходи там. И той отиде, вика, не, свършила е, вика, няма книга, мина месец, два, три, пет, и като мина близо една година, ми носи книгата. Същата книга, същия автор, нали? Но вътре не е описано от онова, което е, а пише за индианския начин на живот, индиански манджи, бизони, вигвами, томахавки, лъкове, стрели и на други глупости, но същината няма. Цялото съдържание е подменено, защото някои правителствени и неправителствени учреждения са се досетили да конфискуват, след като веднага всичко се знае в една хубава сграда. Какво става в България? В тази сграда обикновено командват. Тя е почти на центъра в България. Така. Ще ви покажа картинката на втория екземпляр, първия голяма. И аз не знам кой го има. Много малко хора са го вземали. Тя е била издание между 500 и 1000 бройки, разбира се. Нищо не е било. Но е била. Сега това беше черешката на тортата. На звездната карта съществува само тая земя и тая страна. Нищо друго. Това е представителното нещо, емблематичното за планетата Земя. България. Сега разбрахте ли защо сме тука? Няма нито един случайен от вас. Всичките сме аватари. Всичките сме родени извън тая планета. Тъй, тук е привнесен живота, разбира се, и на другите. Но те са минали земната еволюция от А до Я. Да. Това е. Затова Божественото Слово Учителя казва: аз го предавам на вас, на своите ученици. Това учение е учението за любовта, мъдростта и истината. Тия три основни колони, които подпират живота във Вселената.
Светлината. Божественото Слово ражда светлина. Светлината ражда любов, любовта ражда живот. Да. Затова и Райската долина е тука и всичко е тука. Това не ме кара. Аз знам, че трябва да се отнасяме всички, цялото земно кълбо. Ще научи за това, защото рано или късно няма начин истината да не прозре. Не съм, така да се каже, грандоман в никакъв случай. Не съм, пак казвам, толкова голям родолюбец или патриот. Просто ето казвам ви още един абсолютен пример. Защо Господ, като ни е изпратил тук в България, като ми е изпратил, ако не ме накара някъде да отида из чужбина, аз искам да си седя тук. Аз нямам работа никъде другаде. А и не ми трябва. Защото Той има грижата за всичко. Ами, дано съм ви бил полезен и сега ще дам думата на Силвина да продължи. Има достатъчно време. И да благодарим на Всевишния, че наистина ни е изпратил тук и сме заедно, защото големите неща се правят винаги от колектив. Аз знам, че и този преход се прави от колектив, в който се участват не само ние, ами и ближни нам страни. Да, писано е навсякъде в ясновидските, пророческите писания, как ще премине тоя преход. Силви, имаш думата. Благодаря. Благодаря ви. Поклон. Благодарим. Поедете сега ти да ги запознаеш с интересните неща. Което беше като встъпление. Да, който има нужда за маничко, може, разбира се, по всяко време да се разведри навън и така, продължаваме нататък. Начало бе Словото и Словото Стоп!
Кати Ире. Божественото слово иде. Ел Орати Махарзи. Божественото слово ни отделя от голямата илюзия. Мечът на Словото Божие къса връзката с негативните егрегори и с цялата тъмнина. Ел Орати Инси. Божественото слово е в нас. Божественото слово е огнената воля на Бога в действие. Той е безспорно най-великото, най-могъщото оръжие. Той е самото проявление на Бога. Мистично и символично се изобразява като меч, като кама, когато човек, тая дарба му е по-слаба, като кама, като сабя. Като двуостър меч, изобразено в, нали, както казва Йоан в Откровение, и от устата му излизаше двуостър меч, с който ще порази народите. Защо двуостър? Защото Словото работи и в двете посоки. То разрушава всичко нечисто и тъмно, го неутрализира и го освобождава от човек. Така че наистина, чрез Словото земята ще бъде пречистена до дъно, както много пъти съм казвала, но той съзидава новия свят. Няма сила, наистина няма сила, която да може да се противопостави на Словото. Напоследък казвам една молитва, която я има в молитва от Учителя, част от нея. Той казва така: в името на Отца и Сина и Светия Дух и със силата на живото Слово Божие да се разпръснат всички негативи, всички зложелателни сили и така нататък. Тя е за защита и за освобождаване от негативи, нали, така както е дал Учителя. Но същата тази молитва може да се използва за всичко. Молим те, Господи, със силата на живото Слово Божие, да се бъде съзидана в нас, да бъдат съзидани в нас мирът, хармонията, любовта, да се свързваме с любовта. И каквото най-прекрасно човек си пожелае. И наистина това е молитвата последно време, което казвам всеки ден по много пъти. Така че използвайте я, защото смятам, че много от вас имат, нали, тази сила да работят със Словото. Това е най-силната молитва, когато с нищо друго не мога вече да се справя с дадено нещо. Наистина това е молитвата. Със силата на живото Слово Божие. Словото е единство. Не ги казвам случайно. Всяка дума е Слово и то работи точно за това, за което говорим. Ще обяснявам за това как наблюдавам, как работи Словото. Всеки път, когато слушам Георги, защото да кажем сега, когато аз говоря, не мога толкова да наблюдавам, но когато, да кажем, той говори или когато чувам други хора, затварям очи и наблюдавам процесите. И да кажем при публикациите във Фейсбук. Първия ден една от думите в публикацията свети. Ма наистина виждам светлина, тя свети. И там, в този момент, Словото работи най-силно. И то работи по един специфичен процес. Ето сега да кажем, Георги разказваше история за космонавтите, за извънземните. Първо беше за, точно така, за извънземните, разказа две истории. И при първата история видях духът на Гагарин, как дойде тук. Той от тях, от извънземните. Душа от Юпитер, седма раса, имам наистина много силна връзка с него. И в този момент така едно усещане в мозъка се получи. И мисълта, която той ми изпрати, беше, че помагат, за да може потенциала на мозъка да се събуди в абсолютната степен, която до този момент сме заслужили. Нали така?
Значи словото, само споменаването на думата космонавти, извънземни, задвижва процеси. Всеки път са различни. Следващия път, когато го чуя, в, да кажем, когато излезне вече лекцията, най-вероятно и със сигурност съвсем други процеси, съвсем други неща, защото тогава друга дума се активира. И така, да ви кажа, всеки ден, като гледам публикациите във Фейсбук, първия ден едно нещо, втория ден друго нещо и просто си виждам в същата публикация, що става така, че хора различни споделят в следващите дни, я виждам отново и отново публикацията от преди 3-4 дни и отново и отново виждам как словото работи, просто е наистина уникално. Словото е единство, много важно нещо е единството. И нека да ви кажа няколко думи за езиците. Защо хората са разделени? Защо са разделени езиците? В началото, знаете, бил един език. Атлантите не са имали език и предишните раси. Те са общували телепатично. Но на бялата раса Бог дава езиците, първи език, за който учителя го нарича ватански, първия древен език, който е било едно много точно копие на езиците в ангелските и божествените светове. И понеже в български език най-силно са се запазили тези думи от тогавашния език, учителя казва, аз говоря на Божието Слово, изнасям лекциите на Божието Слово. Български език в никакъв случай не е случайен език. Но думата ми беше за единството, че понеже хората започнали много да грешат и понеже говорили на един език, това им давало много голяма сила. Словото е най-голямата сила. Представете си, ако всички заедно, цялото човечество, на един и същи език, в един и същи момент си мислят или казват дадено нещо. Това е колосална сила. Тя може цялата Вселена да промени, нали? За да се вземе тази сила на хората, която те вече не са я заслужавали, защото са излезнали от пътя, се разделят езиците. Какво са езиците? В мозъка има центрове, всеки език си има център. В началото в мозъка има един единствен мегацентър и това е Вавилон. Това е кулата на Вавилон. Това не е някаква кула да си представите, дето я търсят археолозите. Може и да има нещо подобно в Вавилон, защото винаги, което е в духа, се появява и в материята. И когато се появи в материята, то се случва и в духа. И обратното. Така че много често има еквивалент, нещата в духа имат еквивалент в материята. И всъщност, ангелите разрушават тази мегаконструкция в мозъците на тогавашните хора и създават новите конструкции за всеки един от отделните езици. И това е причината, да кажем, аз съм научила гръцки за 1-2 месеца, вече го говорих свободно. Гръцки е много труден език, но аз съм го учила в предно прераждане, това ми е последното било в Гърция, и от последно прераждане езика е най-активен. Заради това хората имат афинитет точно към езиците, в които в тези страни, където се говорят и езици, най-много преражданите имат там, да кажем. При мен са руски, гръцки, английски, италиански, френски. Нали? Това са местата, където съм имала повечко прераждания. И при всеки горе-долу е нещо такова. Различен брой такива конструкции в мозъка. Сега Бог работи за единството, като свързва душите, но и създава отново, нали, това е още в начална такава фаза, но създава тази нова мегаконструкция в мозъка на хората, така че новата раса ще говори отново един език и той ще бъде на основата на българския. Отново. Така че словото е единство и като единство то е много голяма сила и това е силата на колективните молитви. Как усетихте молитвата? Сигурно после ще ми разкажете. Или поне така, някой може да сподели нещо после, хайде после. Така.
Превръщането на човека в жива книга, така казва Михаил Иванов, един от най-изявените учители на, на учителя Петър Дънов, Бенса Дуно. Казва, аз разбирах и знаех как той рисува чрез словото си върху мен, като върху жива книга, като върху книга, така че аз да се превърна един ден в жива книга. Имам една приятелка, която е природения Константин Кирил, философ, която и сега работи със словото по специфичен начин. И тя ми е разказвала как наблюдава как върху аурата й постоянно се изписват символи. Символи, числа, знаци. И ме питаше, нали, ти виждаш ли го? Аз тогава още не виждах такова нещо. Защото, нали, тя като дух на словото има много силна връзка със словото и при нея процесите, нали, са започнали малко по-отрано, отколкото при другите хора. Когато словото по този специфичен начин започне да навлиза в човека, вече зависи къде е навлезнал, ще говори за това, но да го караме подред. Жива книга, да се превърне в жива книга, Божественото слово да навлезне в теб и във всичко около теб, и ти ставаш абсолютен чудотворец, абсолютен маг, нали? Ти ставаш извор. Като много интересно ми показах образ на Слънцето, защото първото местенце, което днес словото при жените е навлезнало във вътрешните канали, които свързват целия организъм в едно цяло, докато при мъжете, мъжките принципи, е навлезнало във външните канали, които свързват човека с всичко живо и неживо. И ми показах образа на Слънцето, как женският принцип всъщност работи във вътрешността. Той свързва, споява, съединява, прави ядрените реакции. Много работа върши женският принцип. Мъжкият принцип, като едни лъчи, които излизат от Слънцето, прави достояние това, което женският принцип е изработил в дълбочина на всичко. На всичко. И нещо такова започна от днес, превръщането ни в слънчица. Чрез Божественото Слово. Между другото, аз на молитвата видях точно символите, как се едно водопад от символи се изсипва отгоре. Беше много красиво и не е за първи път да го виждам. Божественото Слово е мисълта на Бога като светлина, която носи вечния живот. Тази светлина, ако можем да я разгледаме в много фин микроскоп, какъвто сигурно на Земята няма, ако разложим светлината и видим в нея, това са символи, знаци, ноти и цифри. Това са трите компонента на Божественото Слово. Тия дни ви разказах за цифрите от 1 до 9, как всяка цифра е един божествен принцип. Само изписването на, само това да я видиш, само това да я изпишеш цифрата, особено ако ти си малко по, нали, посветен и просветлен човек и осъзнан човек, задвижва процеси. Защото Бог материализира всичко, като го прекарва през нашите съзнания на сън, на яве. Но случайно нещо виждаш, минава ти набързо пред погледа ти, я разбрал, я не. Може и да не си разбрал, но всъщност то вече е преминал през съзнанието ти и този процес, за който ангелите в момента работят, се задвижва. Ноти. На мен първо ми дадоха нотите. Първо те се появиха, после символите и накрая цифрите. С тях съм най-скарана. Пък интересно, че сега първо за тях ми дават информацията. Всеки ден по-малко, всеки ден по-малко, така дава Бог, нали, по лъжичка, не да ти изсипе цялата информация, не, когато си заслужил, когато е и дошло време тази информация да премине през теб и да достигне до хората. Видове слово, защото казваме слово, темата обаче е божествено слово, видовете слово или можем да ги кажем езиците,
но когато казваме слово, това е много по-висше нещо, защото има слово на елементалите, това са съществата от материалната вселена. Скоро една жена ми беше изпратила, дали мога да й преведа подобно послание, беше от, мисля, от Теов или нещо, нали, такова същество, природно същество, елементал, което й беше предал някаква информация по този начин, за да се... Тя нищо не разбрала, разбира се, просто го е приела. Някои вече разбират, превеждат, разбират, което е наистина, това е вече дара на... значи имаме три дара, нали, говорили сме за това. Дара на различаване, което ни дава истината, това е да видиш нещо. Да кажем, сънуваш нещо, виждаш нещо. Значи имаш дара на, до някъде, дара на различаване. Дава ти се някаква част от истината. Обаче след това трябва и да разбереш, да го разтълкуваш. Нали? Това е вече втория дар, това е дара на мъдростта. И третия дар, дара на пресътворяване, го дава любовта. Това е не само да видиш, да разбереш, но и да направиш. Какво си иска от мен? Защо ми го дадоха това нещо? То е сън. Това е видение. Какво аз имам силата и мога и трябва да направя? Дали ще някаква молитва, дали какво ще... Дали трябва да отида някъде? Какво аджаба? Трябва да го предам на някой или... Нали? Дара на пресътворяване, т.е. така да постъпиш, че примерно ако е някакво негативно събитие, което ти подсказва, че се случи, може би ти можеш да го предотвратиш, но трябва да направиш някакви неща. И така постоянно минават и моите дни, се предотвратяваме някакви неща, които, ако знаете колко земетресения бяха предвидени за България, значи като се задвижи земната кора в Турция, много скоро след това, това нещо ще дойде в България и слава на Бога с нашите молитви на всички нас, всички вас, това нещо беше предотвратено. Както и конфликтите около Русия, между другото, на няколко места имаше опити в Грузия, в тази страна, как я наричаха, пак съседна на Русия, която не е призната официално. Също, нали, имаше опити, но неуспешни. Просто, нали, за да не се стигне до още по-голяма ескалация. Това, между другото, е русата жена, за която говори и баба Ванга, и Слава. Дали е руса или просто е светла. Но това е способността да можеш да се намесваш и да предотвратяваш кармични процеси. България има много тежка карма, наистина, много, богомилите, не искам да, нали, да навлизам в тия теми, но определено имаше защо да се случи такова нещо в България. Така че словото на елементалите, разбира се, слово имат и ангелите, Георги каза, всичко е слово, нали, разтварянето на цветенцата, шумоленето на листенцата, това е слово, може би на ангелите или може би на девите на цветята, нали. Слово на същества от Божествения свят също така. Тъмните духове също имат слово, но то е силно разрушително и то определено не изглежда в светлина. Нали? Там змии, гущери, подобни неща. Такива форми и работи, които не дай си Боже да имаш досег с тях. Как работи словото? За да навлезне Божественото Слово, с него работят от Елохим нагоре. Нали? Божественото Слово. Останалото също е Слово, но може да го наречем духовно Слово, ангелско Слово. Или природно, елементално Слово. Но с Божественото Слово работи от Елохим нагоре. И то е възможно да навлезне у човек само единствено с някаква степен на просветленост на съзнанието. Просто за да стигнем до днешния ден, това беше една много дълга подготовка, за да може днес да приемем Словото. Наистина е така. Така че той изпълва човека. Казах днес, при жените във вътрешните канали, мъжете външните, много интересно, нали, проникване. След това, то навлиза навсякъде, в храни, в предмети, слънца, планети. И те стават удохотворени и вълшебни.
Сега ще ви дам пример какво значи това. Дето казват жива икона. Не знам дали сте виждали икони, които образа наистина говори. Наистина си сменя изражението, плаче, общува с човека. И така забелязах, че вкъщи всичките картини оживяха. Всичките предмети оживяха. Нали, понякога си казвам, Господи, аз нали, поглеждам някакво плюшено слънце, то ми се усмихва. И гледаме особено. Поглеждам картина на учителя и сменя си изражението. Всеки път е различно. Всеки път е различно. Зависи нали, какво в момента работи светлата сила и ми подсказва. Понякога гледа строго, слава Богу, все по-рядко. И така. Така че, когато словото проникне в предметите, това е одухотворяването на материята, истинското. И тогава те се превръщат в вълшебни атрибути, в вълшебни предмети, които помагат на човек. Нали? Това е причина вълшебниците да имат толкова много пръстенчета, грибнички и тем подобни неща. Наистина, тия неща помагат на човека. Как се проявява? Когато човек говори, мисли, пее, рисува, твори, съзидава, майстори, дори само ако мисли за нещо, когато благославя, или когато само насочва вниманието си съзнателно или несъзнателно, или дори само погледа си към нещо. Много често не благославям храната преди хапване, защото само като е погледна и словото там вече е влезнало. Нали, не се хваля, но е така наистина. Само с поглед. Така. Как работи? Има изключително символичен език. Работи чрез символите, чрез метафорите, чрез картини. Не знам колко от вас могат това, което в началото казах. Опитайте. Като се приберете и пуснем лекцията, пуснете. Или сега дори, докато говорим, нали, за момент затворете очи и наблюдавайте. За мен е много интересно да виждам на втори план, нали, на първи план, Георги говори най-такива нали, интересни неща, примери. Сега някои хора казват, толкова пък важни неща, нищо не казва. Обаче всяка дума е слово. И човек, ако наблюдава, нали, невидимия свят, какво произвежда това, наистина е много интересно. Чрез картини, които се сменят всеки път. Живият, това е цитат вече от учителя, живият хляб е разбраното слово. Ма не просто, да, учителя е дал колко много неща има от него останали, колко много беседи, но кой е влезнал в словото? Чрез кой работи словото? Нали? Където е разбрано и където е приложено най-важното, там има и просветление и там Словото може да влезне, там има дом за него. Словото Божие е висша духовна материя, от която могат да се извадят екстракти за поддържане на човешкия живот. Затова именно Христос казва, че човек се храни не само с хляб, но и с всяко слово, което излиза от устата на Бога. Един ден душата ще се храни само със Словото. Силата е безгранична на Божественото Слово и затова човек към Словото си трябва да е много внимателен, изключително много внимателен. Всеки ден се уча на това, как точно така да формулирам всяко нещо, което казвам на всеки един човек, че то да е само в помощ нали, на този човек, на тази душа. И в мое, разбира се, и въобще на цялото, защото, ако се сещате за приказката за баба Меца и за... няма да я разказвам, пък и съм я позабравила, но отрицателното слово прави изключително сериозни поражения. Отрицателното слово буквално разтапя аурата на човека. Толкова е силно. Казваш нещо лошо за някой, и след това нещо, като се видиш на аура камера, а къде е половината аура, няма какво е станало.
интересна работа. Това съм го виждала. Такива хора има, имало. Прави пробиви и така. Сериозно нещо е. Човек трябва много да внимава със словото. И заради това си каза, Господи, какво ще бъде след днешния ден? Нали, ето, ще бъде по-добре, знам. След днешния ден, да, ще бъде по-леко, ми отговаря, по-леко за всички, но и отговорността ви много ще нарасне. Носител, казах, е от Елохим нагоре на Божественото Слово. Името му беше Слово Божие. Както е описан Белия конник, който е Елохимът Йохава. Как да го ползваме? Много внимателно и прецизно вече казах за това, но сега малко още ще кажа. Нали, това не са просто отрицателните думи, които човек изпуска от време на време. Когато вече наистина говорим за Божествено Слово, Словото на Христос, Словото на Учителя, от малко от Христовите духове е останало Слово, наистина. От Хермес може би има някои неща. Говоря за наистина много висши неща, които те, за съжаление, хората са унищожили или са преиначили. И това е наистина пък един от най-големите грешки, които човечеството е допуснало. Но това, което е останало, с това нещо човек трябва наистина много да внимава. Знам го от личен опит. В самото начало, когато започнаха лекциите ни, много старателно цитирах Учителя, защото за мен той е абсолютен еталон за чисто слово. Нали, там няма дали е така, дали не е така. Така е. Той е извор абсолютен. И имаше ситуация, една-две, в които си позволих да кажа нещо от Учителя, без да го цитирам. Колосални последствия за мен, наистина. Просто, нали, със словото човек трябва да борави внимателно. Също така разбрах, че преди години не съм имала правото да бъда учител и да говоря пред хора. Правото, това е пръстена, което се дава на човек като символ. И когато на теб не ти е дадено правото за дадено нещо, особено когато това е словото, и ти говориш, както сега наблюдаваме да говорят всички лъжепророци. И това всъщност е тяхното изключително голямо наказание, защото те ползват най-висшия огън, най-висшата сила дадена на съществата, без да има това право. И това е злоупотреба със слово, което не е никак, нали, добре. Всеки ли може да го преразказва, да го адаптира? Адаптиране е да, ето, да кажем, да преразказваш нещо, но, нали, преразказваш нещо, което учителя е казал или не знам си какво. Така, кой има право да учи другите, ползвайки словото? Само истинският учител. А за да стане човек учител, той трябва духът му, душата и съзнанието му да направят връзка, да кажем, с хората на цялата планета. Може да е в цялата Вселена, с всички души в цялата Вселена. Тогава той може да се, като казвам, връзка. Това е връзка на любов. Това не е просто една енергийна нишка. Това е връзка, в която има любов. Така че, само поглеждайки към един човек, нали, тази любов, тя излиза от теб и въздейства на душата. Душата се, как да кажа, разцъфтява, съзнанието се отваря, човек е готов и възприема това, което ти му говориш. Истински го възприема, не като някаква теория. Нали? И когато човек е учител, той има правото да излезне и да учи другите. Нали? Особено на такива духовни неща говоря, нали? Иначе, да, учителите, които са в училищата, те си учат на земни неща и няма лошо. Така. Как се усеща и разпознава словото? Когато работи Божественото слово, всичко оживява. Това, което казах, иконите, образа на хората, наблюдавам образа на хората, лицата, когато са при мен и как очите светват, как лицето просветва, всичко се променя.
усеща се светлина в думите. Може да я усещаме, може да я виждаме. В тялото се усеща светлина, разширяване. Картините са живи, предметите оживяват. Какво прави Божественото Слово? Чрез него могат да се проявят всичките ни дарби, таланти, магични качества, ако това ни е дадено. И за да се случи това в абсолютна степен, което все още не се е случило, има време, Божественото Слово трябва да навлезне в центровете, в сърцето, в жлезите с вътрешна секреция и в мозъците, които отговарят за съответната дарба, талант, магично качество, способност. Нали, кога това се случи, човек става абсолютен чудотворец. Просто това е черешката на тортата, най-висшето, което може да бъде дадено на човек. Чрез Божественото Слово съзнанието еволюира, душата се разширява, духът израства. Божественото Слово е абсолютния творчески процес. В начало бе Словото, както нали, в тази песен, която изпях, която е песен от учителя, но тя е, нали, в Библията си е песента, просто той я музицира. В начало бе Словото, наистина Словото на Бога е, което е сътворило Вселената, но което и разрушава планети, слънца, звезди. Как става така, че те изведнъж изчезват, нали? Е така произволно ли? Не. Всичко е ред, всичко е порядък горе. Като знаете ли кое е първото слово, чрез което е създадено всичко? Някой има ли предположение? Ом. Ом е на хармонията, то не е животворящо слово. Живот. Бог произнася само това и всички останали същества започват да работят, за да създадат Вселената, живота, всичко. Нали, това е първото слово, изключително. Нали, жизнената енергия, сила и вод, което и в руския, нали, вод тебя, ето, значи, дава се вод, дава се вод, също така, като глас, като възможност на на жизнената енергия да се прояви. Вижте какво е словото, изключително. Като почне Георги, преди като съм го слушал, сега и на мен вече ми ги дават да ги тълкувам. Уникално, всичко е уникално. Това е първото слово, словото на съзиданието. Казахме, то сътворява вселение. Преди няколко месеца бяхме в едно светилище до град Стрелча с Кумсале, където видях как е направено светилището. От Заринус, това е първия Христов дух, който реално създава бялата раса. Живял над 1000 години по нашите земи. Видях го като наистина една огромна, огромна фигура, светла, с жезъл, който само казваше нещо. И виждах ти огромни камъни, как се движат, нареждат, подреждат. Просто уникална картина. И това е абсолютната истина за това как са създадени всички тези, нали, древни структури, направени на земята от неслучайни хора. Това не са египетските роби, дето направили пирамидите. Това е просто смешна версия, нали? Толкова е смехотворна, че нямам думи. Това е виж дух, който е направил, различни са били, нали? Много такива духове са идвали на земята, висши същества от елохими нагоре, които са работили. Така че това е сътворението, когато ти се даде да движиш, да правиш телекинеза само с една дума, но трябва да я знаеш, а не само трябва да я знаеш, но трябва да я изпълниш и със съдържание. Защото учителя е дал на вата много неща и какво е това? Кой е разбрал, кой, нали, изобщо може да използва това слово. Иначе на лечителите, да кажем, когато имат дарба относителна, нали, биха могли чрез слово, чрез молитви,
да съзидават клетки, да съзидават тъкани, дори органи. Това са алхимичните процеси, които са силни, съзидателните. Божественото слово е абсолютната божествена алхимия. То пресътворява и синтезира елементите в тялото. Казвала съм, имахме такава лекция в Пловдив, божествена алхимия, че де-факто далакът е органа, където при човек, който вече това му е отключено, е възможно да се съзидава абсолютно всички елементи. Протеини, витамини, минерали и така нататък. Словото вкарва златото в организма. Да ви кажа как влиза златото. Много интересно. В дните, в когато виждам тези златни символи да навлиза, става така, че винаги ядем тиква. Казвам, бе, тая тиква случайно ли е? Нали? А пък знаем, че наистина в определени храни има повече злато. Да, обаче, когато те преминават през организъм, на който това злато не му е потребно, защото не е дорасъл за това нещо, то просто не се усвоява. Нали? Или се усвоява в някаква много минимална степен. Но когато златото трябва да остане в организма, тогава някак си те тегли точно към такива храни. Райска ябълка, тиква, какви бяха други храните, които имат много злато? А храни, които имат много органично злато? Да. Ами как всичките, които са обагрени жълто? Оранжевите. И оранжево, фактически да. Слънчево. Като се почва от тиквата, която наистина има само 200 калории, тя няма килокалории, ама стана на площа, има изключително е. След това е райската ябълка, кехлибареното грозде българското, което е изключително, и всички оранжеви плодове, като се почва цитрусите, портокали, там мандарини, те са оранжеви, и българските ябълки, които са. Затова се казва златна пармена. Тя е такава, просто се вижда, че е оранжево-жълта, една ябълка чудесна, която е. И така, това са храните. Да, банана също съдържа, но той е по-разтворим, той съдържа, но той е за повечето, за Африка е пламен там. Иначе пъпеша е изключителен. Той съдържа много, много такова и хубаво е тия сезонните храни тогава да се хранят, за да се трупа това органично злато в организма. Ако искате сега да направим медитацията, защото ще ви кажа, че мълчанието и тишината са също божествено слово. И то за мен е едно от най-големите. Казвам ви честно. Одеве забравих да ви кажа нещо. От черешката на тортата за България. Космонавтът е казал на своя приятел, сина на вожда, че това нещо, без да го знае какво е, ще спаси планетата Земя. Затова тъй наречените велики сили много ги е засегнало. Ама толкова ги е засегнало, че... Така. Всичко е наред. Всичко е точно. Всичко е прекрасно. И става все по-прекрасно и по-прекрасно. Всичко започва от нормално един път, нормално втори път, нормално трети път, по-нормално първи път, по-нормално втори път, по-нормално трети път. И накрая най-нормално първи път, най-нормално втори път и най-нормално трети път. Сега ще започнем медитацията, пак казвам. Това е изключително божествено слово и вие ще го усетите. Усещам го как ми натиска на ръцете. Разбирате ли ме? Ще слезе тая божествена енергия и ще се почувствате по-добре, а някой дори няма да знае, че ще бъдат оздравени през това време, тъй като тия там болешките и така нататък още не са се проявили. И изчезват. Това ви е бонуса, че идвате тук. Но хората не го знаят. Те, ако го знаят, няма да е тази зала сега тук 500 човека. Еми, че до 5000 човек. Ама не всички ще бъдат определени. Така. Аз, знаете, неведнъж сме правили, тя е около 3 минути,
медитацията, която е прекрасно нещо. Слава Тебе, Господи! Важното е сега небето ще се отвори и енергията ще потече. Да, благодаря Ти, Господи, за това. Ето. Може са затворени очи, може са отворени. Поемете дъх. Успокойте се и се отпуснете. Все едно преди заспиване. Чудесно е състоянието това е. Когато човек иска да отмоли, както казват сърбите. Слава Тебе, Господи, Бог.
Добре ли сте? Как доволно потримат ръце някои. Знаете ли, кога са ми казвали, че съм си свършила много добре работата? По принцип, кога човек си е свършил много добре работата. И в духовен, и в материален план. Когато всички са доволни. Затова ви питам, добре ли сте? Доволни ли сте? Всички. До котарака, мравката, всички трябва да са нахранени, доволни, щастливи. Когато си отишъл някъде за нещо, всички същества трябва да се погрижи за тях. Ще имаме време, така, наистина, някой поиска да разкаже какво е видял, какво е преживял, ако има въпроси. Или споделяния, не само за днес, а изобщо свързани с словото. Как го преживява, как го вижда, как го усеща. Само завършвам още две изречения и ще дам тая възможност. Стигнахме до абсолютната божествена алхимия. Това също е много висш процес. Нали? Заради това златото и скъпоценните камъни, както могат да се... Не са нос две остриета, нали така да го кажем. Както висша сила, която се дава на човек, духовна, така и може така да го смъкнат, нали, в алчността, когато той заяви алчността, че да се свържи с наистина трудни неща. Словото коригира генома, дето учените толкова много търсят. Кой ген, за какво отговаря, как работи, какво се случва, ако се махне някой ден или с ген, или въобще генетиката е нещото, което, между другото, е абсолютно намеса, неправомерно и неправилно в божествените неща, защото това е живота. В живота има право да се меси само Бог. Но по един фин начин, именно чрез словото, това е възможно, което значи, че е възможно чрез словото да се лекуват генетични заболявания. Да се изменя облика на човека. Вчера бяхме с едни приятелки на кафе. Казвам, момичета, вие косите ви много вече са, преди бяха побеляващи, сега гледам на кичури. Викам, това е какви сте кичури. И с моята е така, между другото, казано под секрет. Което е абсолютно работа на същества, които работят с генома. Нали? За да има такива промени в човека, което са процеси на, и на обновлението. За да протекат процеси на обновлението, също работи словото. Това са процеси в жлезите с вътрешна секреция. Изключително важни. Не случайно всяка една от тях се намира, нали, толкова близо до най-важните енергийни центрове, чакрите. И най-важното, което прави Божественото Слово, е, че издига съзнанието. Защото издигнали се съзнанието на човек, всички останали процеси следват. Всички останали промени и със здравето, подобряване и с, нали, всички тия корекции, които, дето Георги имаше въпрос, искате ли да сте красиви? Аз бих казала по женски начин, бих отговорила да, но. Да, но. Нали, защото това твърдо не, не съм, аз съм против твърдото не. Да, но обаче може. Нали, да, ако. Искам да живея дълго, но ако... Нали, има приятни хора на земята, с които, нали, да споделяме красиви неща. Каквото го имаме. Защо не при това положение? Добре. Но колкото ни е отредено, толкова. Това, Божественото Слово, абсолютната есенция на проявлението на Бога. Казахме, нали, с една дума се създават вселени, създал се целият живот, но и целият живот на една планета може да бъде разрушена. Само с една дума. И това е голяма отговорност. И
Между другото, сега на земята са събрани, това са много от хората, които са във властта, са събрани хора, които са отговорни за разрушаване на планети. Значи до такава степен, това, което в Аватар, нали, те напускат тяхната планета, защото се е разрушили и отиват на тая луна и нея да разрушат. Хора, които са толкова много грехове, са толкова много тежки неща, които правят на природата, нали, реално те са били причината, както и сега трябва да ви кажа, че има абсолютно основание Земята да бъде разрушена. Няма да бъде разрушена. По принцип, той апокалиптичен сценарий, нали, е отменен. Една по-бавна, еволюционна, такава, постъпателно и така, с всеки изминал ден, обаче все по-силно, нали, се виждат процесите на промяна. И това е словото. Света я светих, най-великото, най-силното, до което може да се докосне чрез него, може да се докосне човек до Божественото, наистина. Сега, ако има време за въпроси и за споделяния, т.е. има време, ако има желаещи, един човек, който ще ми помага за микрофона, ще е нужно. Ти въпрос ли имаш? Добре. Добър ден и благодаря за удоволствието да се срещам на живо. Отдавна да се видя и сте просто прекрасна. Искам да ви попитам, значи от тази година започнах да казвам на писа и щастливи гардинари, специално аз, по-видно и не толкова, но се чудим сега, имаме обочни дръвчета, които ни останали от хората, нали за гардината да се грижим, пръскано е с най-различни пестициди, преди ние да вземем живота. Въпросът ми е такъв, как да се отнесем с молитва или, примерно, когато самото дърво има нужда от помощ, някаква физическа намеса от наша страна или... Не знам как да го формулирам, разбрах. Разбирате за какво. Да, как да се справим с така наречените вредители. Затова е имало в Пловдив, си спомням, сме коментирали. И аз разказах и тогава и сега ще разкажа, че с всякакви проблеми, слава на Бог, се справяме само единствено с молитви и формули. И съм убедена, че това е напълно възможно, защото за Бог няма нищо невъзможно, ако направим връзка с Него. И така беше и за вредителите. Аз благославях въшките, всякакви там, нали, паразити, които са... Но най-важното е, знаете ли какво, не толкова това, колкото да разбереш къде е грешката в теб. Какво ти си сбъркал с нарушаване на природен закон, така че този паразит, нали, може да е външен, може да е вътрешен, нали, но външните тези, нали, вредители, паразити, които ги наричаме, да се е появил в полето ти. И това, което, за което съм работила, не си на да се моля за прошка, защото съм имала прераждане, в което съм отсичала дървета и други такива неща. И когато това нещо се опрости и изчисти, изчезнаха въшките от розите окончателно. Нали? Миналата година не сме имали нито една въшка. Изчезнаха по прасковите, има едни акари, които предизвикват къдравост. Така че листенцата се свиват и съхват в един момент на прасковата. Плодовете също страдат. И заедно с Георги, разбира се, нали, се молихме за това дръвче, за тези акари, за нашите грешки към природата, които сме допускали. Сега, ако не знаеш точно това е грешката, прости ми, Господи, съм нарушил природен закон, нали, с което волно или неволно, нали, съм навредил на някое същество и те моля, нали, да това, тези същества да напуснат мястото, където сме ние.
И така с много молитви изчезнаха и тези от прасковите. Гроздето миналата година не пръскахме, имахме наистина много плод, ябълките, нищо не пръскахме, всичко беше отрупано с плод. Колорадските бръмбари, да кажем, Георги ги хващаше в един буркан и ги носеше така малко по-надалечко от нашето място. И общо взето така с много внимание към всяко същество, защото всяко същество, което идва до теб, е един изпит. Как ще се отнеса, нали, тази мравчица сега? Ще я забележа ли? Ще й помогна ли? Или ще стъпча най-безотговорно? Тъй, че с много внимание, когато човек се отнася към всички същественца, те му се отблагодаряват. Извинявам се, че ще говоря с маска, но поставям сериозно със зъбите и защо предела отговор от вашата лекция, че може би не трябва да се злоупотребявам с Божия слово от формата на мача, което ми идва. В смисъл, че пуска музика, без да имам разрешение за това. Не, вярно. Аз говорех за това, че нали, да бъдеш учител, да бъдеш такъв, да се изявяваш като духовен лидер, духовна личност известна, която нали, учи другите и използва словото без да има това право все още. Докато творчеството, защото то се изявява, дали ще е като музика, картина, Така е ми тя в медитацията на Равнася от Бори и Зелена Батко, слабо и слабо дъжд, като чувствах тежест на децата. И да, тежка сила. Сигурно е някаква врата на творчеството, просто да сваля все повече. Аз пък чух хората, много са така ясно, ангелските хора. Красиво. Да спадам с теб повече божествена музика, ти пожелавам. Благодаря. Здравейте. Здравей. Ние вече се поздравихме от началото. Много се вълнувам. За първи път съм тук. Имам много неща, които искам да кажа, обаче няма време толкова много. Но само да кажа, че наистина усетих в 12 часа, когато беше на битвата, усетих енергия, даже само, че не мога да спомня точно какво момент беше, видях знаци, два. Единият беше така заобилно и пресечено е така. И сега ще имаше да пресни от едната страна. Така, само че като рибка. И видях, сега ще някъде ли продаваше, може би от друга планета, не знам. Видяха много красиви същности. Видях само децата и сега ще гледате като в самолетите прозорчета. Да, и сега ще така. Но много хубаво е такива усещане. И много се радвам, че имам възможност да съм тук. Наистина се усещам много блага енергия от хората, защото българите са малко притеснени. Какво ще кажа хората, ако се срещам с някой, ако разговарям пред някой. С което много благодаря, че има такава възможност. Много бих искала да идвам още на преки срещи с вас, но съм много далече, но ще се надявам да успявам, защото определено много да споделям с вас и не всеки може да разбере това, което получаваме като знание. Аз ти желая на теб и на всички ви да получите истински приятели, истински съмишленици, близко до вас, с които да може да общувате. Защото сега аз няма как да чуя всички, нали така? Но тези малки групички на светлината да работят все по-красиво и заедно.
Благодаря. Здравейте. За първи път и аз съм тук, макар че доста време контактувам с Силвина. И искам да споделя нещо, защото пак е свързано с, ако мога да кажа теб. По време на медитацията наистина усетих това огромно злато слънце, за което говореше госпожата преди малко. Но в същото време в цялата зала ми се проектира Константин и Елена. И вие бяхте Елена. С нейната корона, с трона. И друг път съм казвала, че много често виждам какво на слънка. И последните пъти вече амазонските, как да кажа, не одежди, това не е шлем, това е светлина. С три. Абсолютни. И мисля, че вече трона ви е много нависоко. Така го виждам. Благодаря. И просто любов. Не съм била Елена, познавам тази душа, но си я свързала явно като образ с амазонското. Да, аз бях писала, че вече сме войни и от тогава започнаха в духа да ми се появяват доспехите, шлема, щита, меча, трона, всичко, нали? Но ние сме войни на Словото. Войни на Словото. Това е основното ни оръжие, най-силното. И войни на любовта, разбира се, защото това е другото. То е горе-долу едно и също, но не точно. Розалия е много силен ясновидец. Тя постоянно ми споделя, не постоянно, но често, Руслана, да, много често ми пише за нейни видения и като проверих, тя е била този немски ясновидец, който така много интересни предсказания има за това, което ще се случи на Земята и наистина са много точни нещата, които вижда. Защо си видяла Константин и Елена? За мен Константин и Елена са хората, които са направили много голяма грешка, защото те са урязали Словото. Христовото Слово, Евангелията, премахнали са всичко, което касае Магдалина. Реално това е тяхна карма. И защо са се появили, нямам представа, но и това е един от, нали, аспектите, които... Какво сложих? Сложиха ги долу на земята. Кое? А, сложиха ги на земята. Да, сложиха ги. Може би означава това, че хората ще почнат да си разплащат и тази грешка, която са допускали. Така? Казвам се Яна и наверное път успях пак да бъда тук в Пловдив. Живея в Мадридас. И много се така, много вече. Успях да си изкрибава за такива събития. Съвсем бързо въпрос, ако може. Продължа да работи с хора. Сега не мога да обяснявам в каква форма, но... Не знам как точно го формулирам, но примерно дали трябва да казвам някаква молитва или нещо. Точно моята цел е да помагам на хората. Дали по някаква форма мога да... Не знам как да бъда още по-полезен. Да търси някакви неща, това не искам да... Ти докосваш ли хората, като работиш с тях? Правя това с пъншо. Съвети. Какво? С пъншо и с... Не
съм същност с пространството, но имам някакви идеи. Ами, значи, точно и наистина това е древно знание, което е оставено на хората и то работи много голяма степен. Аз мисля, че ние имаме, т.е. моята идея е свързана с България. Къде сте сега? Германия? Мадрид. Какво? Просто благослови винаги това, което правиш, но това е първото. Господи, благослови предметите, нещата, които поставим в този дом, за да носят още повече хармония, още повече мир. Нали, ако знаеш нещо повече за хората, може да добавиш неща, които им липсват. Нали, тези предмети да им помогнат, за да придобиват повече увереност, повече вяра. От този род неща, използвай словото по-смело. Много се раздвижихме и да. Но пък е интересно. Искате ли още малко време за въпроси? Още малко. Хайде. Искам да задам въпроса за трите форма, които казахте по евро-моралите, формулите и значението. Да. Ел урати и ре, и ре. Ел урати означава божественото слово. Ел урати. И ре означава идва. Учителя е дал една от формулите Йова и ре. Господ Яхова ще провиди, ще дойде. След това беше Ел Урати Махарзи. Махарзи, учител е нарекал второто езеро. Мисля, че беше второто, да не се бъркам. И това означава Божественото Слово премахва илюзията, премахва... Да, илюзията. И третото е урати инси. Инси значи е вътре, в нас. Като инсайт. Дори само е урати, човек да казва. Много силно нещо. Здравейте, изключително ми е приятно, съм много разговорена. Силвинка, искам да ти попитам, значи ти казах, че не би словото сваля алната, когато никой не сте лошо. Това се свърши към алната на човек скрежи от нас. Ако човек скрежи от нас, обратното човек скрежи от нас, каже лошо слово и нашата лава бъде свалена, как ние да стигнем. Как ние да се защитим и когато попаднем в такава ситуация, да излезем? Аз мятам, че аватарите имат вече много голяма защита. Иначе тази защита да се даде наистина много, много голяма. Имаш защита срещу негативно слово, това е много голям щит. Много силна щит, много силна защита. И смятам, че имаме. Сега специално какво да правиш отделно. Най-важното е да не се отвори човек. Какъвто негатив да дойде към него, да не се отвори за него. А той се отваря, когато отвърне. Или когато се емоционализира. Може да не отвърне, да не каже нещо лошо, но да се засегне егото му, да върши така, да опадне на това, на това. А да оставиш го, каквото и да било, било. Не му обръщаш внимание, не му даваш сила на това, каквото и да е то. И тогава то няма как да стигне. Няма как да стигне. Благодаря. Хубаво беше, това е просто важно, защото да. Аз съм един въпрос като човек, но се случват само лоши неща и се проверяват, но се провалят планете. Как да разберем, че това е карма или знак за неправилен път? Или знак за? Неправилен път.
въпрос от едно дете. Ти за себе си ли говориш? Не, просто... Не. Само така искам да попиташ. Добре, защото се надявам да си щастлива дете. Ами... Те са свързани, защото ако си в неправилен път, значи имаш карма и ти заради това си там. И пак, нали, относително правилен, неправилен. Има път, през който минаваш през повече трудности и път, който ти е малко по-леко. Няма правилно и неправилно. Има, нали, светло и не толкова светло, което пак води обаче към светлината, ако го преодолееш. Не знам дали ме разбираш, но то е за всички, така или иначе. И че вървим, нали, в... Аз говорих последното интервю за това, че лекуваме бъдещето си. Миналото, може да се каже, че е излекувано, но бъдещето не е излекувано. А бъдещето означава всичко, което се случва днес и утре. Просто има се още уроци, през които не сме минали. Не, че сме лоши, не, че... но със сигурност нещо в миналото сме грешали, за да не се случат някакви неща. Това е 100%. Здравейте! Искам да попитам, имаме ли право да се молим за близки и за вече пораснали деца на 18 години за тяхното изцеление и за тяхното благоденствие и дали нарушава се с това тяхната свободна воля? Не, аз в обученията съм говорила за това, че родителите имат правото, нали, за душите, които са им поверени, да се молят, да ги благославят, с майчината благословия, нали, майката много силна. Родителите имат това право, не е нарушаване, защото, как ви кажа, то всичко е Божия воля. В никакъв случай няма да се случи нещо, което, нали, не е предвидено да се случи, ти колкото и да се молиш. Но тънкият момент е, че когато майка и баща се молят за детето си, понеже имат правото, те не си прехвърлят карма от детето. Няма как да му навредят. Каквото е позволено, ще му бъде помогнато. Каквото не е позволено, просто няма да има кой знае какъв ефект от тази молитва. Но не се обменя карма, което е доста важно. Да. Попитам отново. Значи, рядко ми се случва, но броени пъти, може би, както и когато пътувах насам днес, ми се дадоха няколко билки, които помагат за астма. И аз си казвам, мисля, че вътрешно добре, за какво ми се дава това. Аз никой не познавам, който има астма, затруднение с дишането и качвам ли се по стълбите, търся едно място, понеже съм сама и привиквам на две дами, обаче тук да запълним, нали, реда. Сядайки до дамата, жената, която е до мен, да кажа, попита въпрос. Да. Това от Мадрид. Кашляше и видимо, нали, така се затрудняваше да диша. И аз така малко, как така, това, което преди да дойда тук, сякам душната и тя има затруднение, даже и казах, трябва да поговорим с вас. Аз имам ли право, жена, които са ми дадени, да ги казвам на хората, нали, някакъв начин да помогна или не знам как да го. Ами, щом са ти дадени, да значи за какво гледа ти да казвам? Не. Това е много ясна ситуация. Смисъл, много е ясна. Ясно. Да не се помни да... Ами, разбира се. Да, добре. Да. Това е много интересно с билките. Аз понеже не знам имената на всички билки. Понякога ги виждам като как изглеждат. Но не знам името. И започвам да я търся. Случва ми се, преди съм търсила. Всеки човек си има една билка.
Всъщност са три, но има една основна. Това е неговата конституционална, такава, неговото растение, което най-точно съответства на вибрацията. И преди съм си така играла, като дойде човек, да му кажа билката. Но после, като ни обвиниха в незаконно лечителство, спрях с това, защото нали, даваш билки, докато сега даваш слово, говориш с хората, успокояваш ги и така, няма нищо, което е веществено. Дай Боже това да се промени в България, защото тук има много хора, които знаят и могат да помагат. И да... Не стана много степен, дали скоро ще приключи борбата против славянството. Против славянството? Да, има си лекарство, че се боря против славянството, дали скоро ще приключи. Това малко като анкетата на Георги. Това е въпрос. Защото в началото аз много исках веднага, още като почна годината, веднага, нали, правихме и молитва за мир, веднага да се приемем. Да, но ето, че не можа, не можа това да се случи. Просто той е в план. Христос го написва ясно. И ако чуете за войни, нали, за военни действия, да знаете, че това е само началото. Истината е, че хората, които сега воюват срещу славянството и срещу всичко свето, което е на земята, всичко се прехвърли на тях. Всичко. Наистина. Ето сега, скоро, в момента, в който обявиха, че ще има обвинен уран, нали, бомби, които са такива боеприпаси от Англия, които ще се пращат към Украина, към Украина. От книгата на живота беше извадена Великобритания. Беше отнета възможността и да има ангел, пазител и хранител. Нали, говоря за много съществени неща и големи, които ще се отразят, няма начин да не се отразят. Когато се почнат да изпращат, нали, сега поредното събиране за оръжие, просто всеки ден всичко това, което се бълва, е повод, светлата сила, да подготви съдбата на тези страни, които, нали, които продължават по този начин. Даже ми бяха казали по време на след турското земетресение, че след земетресението, че ако не се спре сдвижника на земята, ще има много земетресения, ще има много катаклизми. Да, ама кой да те чуе? Малко като Касандра, дето говорила си тя, ама кой да чуе, че идва война към Троя? Пророчицата Касандра. Тъй, че общо взето това се случва. Христос е казал, и който е грешен, още повече да греши. Точно това наблюдаваме. Хора, които, нали, продължават да поправят това, да, на някакъв план и ние страдаме. Нали, това, което се случва в Русия, нали, е свързано с много страдания. Но това е, нали, просто основание за по-нататъчните събития. Преди време бях видяла, беше доста наскоро, Айфеловата кула, как се стреля. И доста тежки неща, други. И си мисля, че това е след 2-3 години, ето че се оказа, че е сега. Нали, там още не се стрелят, но натам може би върват нещата. Наскоро ми казаха, че ако хората не престанат да изпращат оръжие на Украина, политиците, това ще бъдат подобни събития не само във Франция, но и във всички тези страни, които го правят това нещо. Аз за тези неща много не бих искала да говоря. Но не мисля, че е толкова скоро. Специално тая война, мисля, че някъде юни месец ще прекрати, ще бъде прекратена, но ще видим. Ще видим. В крайна сметка подкрепата е наистина със славянството, на светлата сила. Това е абсолютно факт. Това е просто бъдещето на планетата. Но знаете ли, примерно за Украина, аз мислих, че Украина е една от славянските страни. Оказва се, че тя не съществува на картата.
Горе няма такава страна. И така, живи и здрави, благословени всички, но... Нещата са... А мога ли да попитам, България ще бъде засегната от това, че праща оръжие, въпреки че ние не искаме да пращат на политиците от това? Не. Не. Да ви кажа, наскоро ми казаха, че е много хубаво, че България няма сега правителство, парламент, да правят глупости. Да. И че не е случайно и това. Че сме в такава уж слаба позиция, а всъщност, нали, България не прави карма в момента. Да. Здравейте! Малко по-голзията. Търсенето на единството са по-галено от отправа на само слово. И това е получено. Словото, за да го има човек, трябва да е минал през изпитите на състраданието. И ще ви дам един пример. Една от нашите много близки приятелки, която работи, реално тя прави публикациите нашите, с нашите рецитати, нашите лекции, заснема беседите и така нататък. Тя е била човек, който по времето на когато вече апостолите напускат земите на Палестина, Мария Богородица, заедно с Йоан Богослов и още няколко близки ученици отиват в Ефес. И там тя живее до, нали, Богородица там живее до края на земния си живот. И видях тази наша приятелка как държи една купа с плодове и я носи на болната Богородица. Ама със същите очи, със същото състрадание, със същата тая любов, която и днес я виждам на нея. Истината е, че за да имаш връзка със Словото, трябва да си минал през изпит на състраданието. Нали, това е. То не е само един стремеж за единство с Бога. То са и действията. Това е това, което е състраданието. Нали, да помагаш, да служиш. И тогава се дава Словото. Тъй като ми се налага и може би по-постоянно пребиваване в момента, това ще навреди ли на моето духовно развитие и на ясновидството? Защото имам само един син, сама съм. Вече на тия години той иска да се... И аз работя за тяхното връщане, но не успявам, тъй като са другата моя американка. Нали, няма да навреди в никакъв случай, даже нещата ще се засилват, това съм убедена. Но ясновидството не е лесна дарба, защото виждаш всякакви неща, нали така. И преди това Бог много работи с теб, за да ти даде мира, да те освободи от страховете, за да можеш да започнеш да виждаш. Преди мислех, че не може, нали, мога да виждам само светлото. И се молих, моля те Господи, помогни, за да не виждам нищо тъмно. Ама няма как. Не може. Виждаш и едното и другото. Просто това, което Бог направи, е да ме освободи от страха. И от така, че наистина да гледаш като на филм. Всякакви неща, нали. Нещата ще се засилват. Друг е въпрос, че в такава среда човек, нали, не се чувства толкова просто енергийно ниска среда, но на дарбите ти няма да се отрази неблагоприятно. На времето си спомням, в Америка проявах, бях станала вегетарианец вече. Толкова силно ме натисна там ниската енергия, че отново проядох месо. Просто човек трябва да, нали, дет казват в песента, слезни долу да служиш. Скитах се по гори и планини, една песен на учителя. Слезни, на всички полезен бъди, на всички полезен бъди, но не слизай в ниското, в тяхното. И тогава няма проблеми. Човек може да направи оазис навсякъде. На времето, когато продадохме апартамента ни в София, който имах,
Той беше пълен с икони, с картини на учителя, на много така. Аз си го чувствах като храм. Отвън е хаос, хора, неща, влизаш вътре, си в твоя храм. И даже жената, която го купи, като видя всичко това, казва, аз купувам храм. И така човек може навсякъде да изгради неговия храм. Така че където и да си, и виделината свети в тъмнината и тя не я завзе. Така. Да бъде за всички ни. Добре. Стратегия се върна. Казвам се Християна. И моят въпрос с нощи, че сте в тази нощ, снува в Георги и че бяха ходи на сенсор. И се качвам на горе надолу, се стигахме и се свалихме в асансьора и искам да попитам, че ли знаеш какво би означавало това, тъй като никога не ми се е случило да го съм мол. И беше интересно да попитам. Чудесно. Това предполагам, много хора могат да дадат отговор. Нали, това е явно израстването на съзнанието, изкачването едно ниво нагоре или там няколко нива нагоре, съзнанието. Това е асансьора. Георги има една хубава метафора, като стигнеш до десетия етаж. Това значи десето ниво на съзнание, десето измерение. И казва, след като стигнеш до там, Бог те поема и вече, нали, не ходиш пеша по стълбите, а те издига в асансьора си. Тоест, едно израстване на съзнанието. Това означава. Много е хубаво. А сега защо сте слизали надолу и надолу ли слизахте? Само нагоре. Само нагоре. Добре. Бих могла да обявя наистина малко неща за следващите събития. Преди някои хора вече си тръгнаха. Стара Загора, 11 юни, летен театър. Вече е запазен. И след това сме в Бургас през, мисля беше август и октомври във Варна. И след това ще видим. Пиши, ако имаш достатъчно сила, можеш да преместиш камени, когато е това. Ако имаш достатъчно вяра, ако имаш достатъчно вяра, вярата е наистина един от компонентите, които когато ги има в човек, аз го казвам много така механично, може би, но буквално има център на вярата, който се намира в сърцето. И когато там Бог е вложил сила, това е едно от чудотворните неща, които имат чудотворците. Те имат много силна вяра. На времето съм си казвала, и може би това ме е вкарало и в предизвикателство и в изпити, как светиите на времето, как са имали тази вяра. Да влезем в огъня, да всичко, което са преживели. Просто ние... Невероятни неща. Ние сега преживяваме всичко това, но в астрала. Нас не ни горят. Нали, гонят ни неща. Нали, който може да види, наистина преживяваме сериозни неща, но в астрала. Което, ако го виждаш, също не е лесно. Нали, какви неща преодолява човек, не си дава сметка. И по-добре, просто така е по-леко. И наскоро започнах да влизам в едни изпитания, които в един момент толкова са трудни, че си казваш, аз, нали, в крайна сметка, със светлата сила ли съм? Нали, такива неща, нали, трябва вече да преодоляваш, че си казваш това. Но просто вярата е нещо, което аз съм си го казала, това е моята нишка нарядна. Трябва и да и се довериш, трябва да се довериш на процеса. И е казал Христос, имаш ли силната вяра, планини можеш да повдигнеш. От нас няма такъв човек, който да може да пренества планини. Наскоро се шегувах, казвам, добре, аз много неща, нали, са дадени да мога.
Ама я да видим сега тая хартийка, дали мога да я повдигна. Слагам ръка. Почвам молитви, работи. Не, не мръдва. Казвам, още имаме много път, още имаме много да израстваме, но ще дойде и това време. Така е. Много са нещата, за да станеш чужотворец, много неща са, но от тях е вярата. Може би същия принцип, когато Исус ходи по Лазарето и това беше на апостола и Петър. Се потвърдава и после подава на да. Петър е бил човек на желанията. Човек, който е имал доста противоречия, нали, с най-голямо уважение, го казвам, разбира се, към този апостол. И просто Христос му е показал, че ако приемаме нещата, няма да потънем в астралните води. Няма да потънем в астрала, няма да ни завземе астрала, тъмния, нали. Много често, като хората сънуват вода, ми казват, че това не е вода, това е астрала. Често, нали, водата е символ и на астрала. Така. О! Я да видя кой си ти. Ао! Това е твой внук ли или? Не, не съм го виждала еднака скоро. Здрасти. И такова герданче иска пентаграма. Още малко трябва да пораснеш, още мъничко. И мама ще ти вземе. Може би това е знак, че лека по лека. Хайде, още един въпрос имаш ти. За последно. Да, това е щастие. Лизата си на класи от Мелица. На Линчи Пайча. Много лесно. Всичко може и аз се чувствам като в един момент, като идвам да избягам в правец. Как да подходя, без да влизам в нейното поле, без да я, я насочвам, че тя знае да не върви, но някой път ми все пак спасва и деца. Да. Ако ми разбирате въпроса. Разбирам, да. Да. Това го наричам синдром на принцесите, нали, от което страда твоята принцеса. Това е изпит с гордостта, който е най-трудният. Най-трудният изпит. Затова на изток казват, има един смъртен грях. И това е гордостта, горделивостта. И това са принцесите. Не знам, за мен ролята на родителя е преди всичко подкрепа. И вече когато детето, нали, Бог в крайна сметка го води, взел го е на отчет както е за твоята дъщеря. Нали, тя е аватар, това е основното, което проверявам. Ако е аватар, значи да, той се минава през трудности и изпити, но и учи и израства. Така че това е един процес, на който трябва да се доверим и да подкрепяме детето в пътя му. Може да криволичи, може да е така, може да пада, да, нали? Но по този начин душичката израства. Тъй, че с подкрепа, благословия и така. Тук сигурно други хора могат много повече да ти кажат. Като мими и други. Не знам дали съм изчерпателна. И аз бих могла да кажа, е това трябва да бъде. Да, той има три деца и си е, да. С подкрепа, подкрепа и любов, това е истинското, това е най-силното. Поощряване, положителни примери, а не наказания, не такива отрицателни неща. И тъй, лека по лека.
това е душата. Точно както едно дете израства, така израства и всяка една душа. И Бог ни подкрепя просто. Държи ни за ръка и ни води, ама чак път минем през някое тресавище и така. Добре. Просто ти изпочеля нещо по време на медитацията. Усетихте ли вятъра колко много се засили отвън? Точно по време на медитацията изведнъж имаше пориви, много силни, отвън се свистеше. Просто го усещах в едно момент, как се едва някакво се е да. Течение и драма. Вятъра и дъжда, аз това си казвам, отиваме в Пловдив и дъжда и вятъра са изчистили преди нас. Много често ходим някъде, се случва това. И съм го забелязала в планината, че планината съм се качвала болна и като задуха вятъра, сякаш ти продуха аурата, прочиства. И така, че е хубаво нещо. Точно си замислих самия вятър, не е ли някакво, като ти се спарта на Божия дословност? Дали ние го разбираме и почуваме на така отделна само чрез Словото или Божие? Всичко е проявление на Словото, по принцип. Всичко е. Всичко е Слово. Ако можем да го видим как е изградено всеки един организъм, всичко е Слово. То е много микроскопично, за да се види точно как е направено. Всичко е проявление на Бога и на Словото. Но когато се задвижи въздуха, това е движение на съществата наоколо. Примерно имаше много извънземни в залата. Когато има от тях, се усеща доста ясно. Просто те са по-плътни от духовете, аз съм говорила за това. И много хубаво. Просто сте да питам Божието Слово, освен чрез Бога. Абсолютно, аз точно показах, че Божието Слово е във всичко. То не е само устното Слово, то е и писменото, то е в, ако говорим за творчество, в картините, във всеки един предмет, във всяко едно проявление на живота е проявление на Божественото Слово. И не са случайни имената на нещата, имената на хората, имената на храните, да кажем. Е закодирано слово, така че чрез това слово това нещо се проявява, което е заложено в това растение, или в този човек, или в вятър, или в каквото и да е било. И добре? При няколко дни беше премиерата на филма за Маделините в нощ Толя. Да. И там чух нещо, което в този момент не върви, че го искам да разберем вашето мнение. Предупредиха ни, че според него ръкоплясканията нарушавали аурата. Плясканията? Да, това съм така ли? Чак да нарушават аурата, не мисля. Но че създават нехармоничен звук, който... Това мисля, че от учителя го има. Не ръкоплясканията, нали? Защото това е един силен звук, който когато твърде много хора нали, в една зала го правят, да кажем, съществата, по-светлите може да напуснат мястото или... Но не, това не може да наруши аурата на човек. А вас смущава ли ви, когато попряскаме в израз на предупреждение? Не. Благодарност? Няма ли такива обяснения? Не. Това е благодаря. Благодаря. Благодарим на всички, че бяхме заедно и нека Божественото Слово твори във вас, чрез вас, с вас. И какво? Истината ще се проявява все повече, все повече хора ще я виждат. Ще осъзнават за себе си, за света наоколо, като
вътрешни разкрития. Например, на това ми се случва, ето както детето попита. Това ми се случва защо? На мен за всяко едно нещо, което ми се случва, ми обясняват какво съм направила в някое прераждане назад, че ми се случи точно това нещо. Или пък се случва нещо в някаква част на света. Каква е причината? Ето да кажем сега това, което се случи в Украина с църквата. Аз видях видео, в което влиза там военни, хващат свещеника и го извличат по време на богослужение. Го извличат от църквата. Обаче да ви кажа, като попитах какви са тези свещеници, се оказа, че това са кърджалиите. Всичко си има причина, но човек като не знае си казва, о, колко е несправедливо, колко е лошо, то че е лошо, лошо е, защото това, което те направиха, нямам думи, нали, какво е. Но така, всеки си твори неговата реалност. Живи, здрави, благословени, да знаете, че днес е много силен процес при всеки един. Бог наистина докосна всеки един от вас. Сега ще продължа още мъничко с лично докосване. Наистина ви моля да бъде докосване. Много хора сме. В момента виждам и при Георги как дълги разговори, нямаме време за това. Казали са ми само докосване. Така, отивам там.